Ариел, посвещавам на дъщеря си Светлана. Глава първо римско. Из кръговете на ада. Ариел седеше на пода край ниското прозорче на своята стая, която приличаше на монашеска килия. Маса, столче, креват и рогоска въгъла съставяха цялата подредба. Прозорчето гледаше към вътрешния двор, унил и тих. Ни храстче, ни тревичка, само пясък и чакъл, сякаш къс пустиня, ограден от четирите затворнически стени на мрачната сграда с нейните миниатюрни прозорчета. Над плоските покриви се издигаха върховете на палмите в гъстия парк, който заобикаляше училището. Висока ограда отделяше парка и сградите от външния свят. Дълбоката тишина се нарушаваше само от скърцането на чакъла под бавните стъпки на учителите и възпитателите. В същите жалки стаи като на Ариел бяха настанени възпитаниците, доведени в мадраското училище Дандарат от всички краища на света. Сред тях имаше и 8 годишни, и големи момичета и момчета. Те образуваха едно семейство, но в техните тихи и редки думи, в очите им не беше възможно да се забележи ни любов, ни приятелство, ни привързаност, ни радост при среща, ни тъга при раздяла. Тези чувства се изкореняваха още от първите дни на живота им в училището с всякакви мерки от възпитателите и учителите, индуси, брамини, хипнотизатори и европейци, предимно англичани окултисти от нови течения. Ариел беше облечен с туника, дълга риза с къси ръкави от грубо платно. На краката си нямаше дори сандали. Той беше едър светлокос младеж на 18 години. Ако се съди по израза на лицето му, можеше да му се дадат и по-малко. Светло-сивите му очи гледаха с детско простодушие, макар върху високото чело вече да се забелязваха леки бръчки като у човек, който много е преживял и премислил. Цветът на очите и косите му говореше за европейски произход. Лицето на Ариел, с правилни англосаксонски черти, беше неподвижно като маска. Той гледаше през прозорчето безучастно като човек, потънал в дълбок размисъл. Не можеше да бъде другояче, наставникът Чарака Бабу караше вечер Ариел да прави равносметка на изминалия ден, да си спомня всички случки, станали от изгрев до залез слънце, да проверява отношението си към тях, да проверява своите мисли, желания и постъпки. Преди да си легне, Ариел трябваше да дава отчет, да се изповядва пред Чарака. Захождащото слънце осветяваше короните на палмите и облаците, които бързо плаваха по небето. Дъждът току-що беше престанал и от двора в килията проникваше топъл влажен въздух. Какво се беше случило през деня? Ариел се събуди както винаги на разсъмване. Измиване, молитва, закуска в общата трапезария. Върху дебел дървен поднос даваха лучи, питки от брашно, изобщо негодни за ядене печени фъстъци и вода в глинени съдинки. Възпитателят Сатия, местейки както винаги тежкия си поглед от един възпитаник на друг, им говореше, че те ядат банани, вкусни оризови питки с захар и пият гъсто мляко. И учениците се поддаваха на внушението и изяждаха с удоволствие всичко, което им бяха дали. Само едно момче новак, още неподготвено за масова хипноза, запита. Къде са бананите? Къде са оризовите питки? Сатия отиде при новака, вдигна брадичката му и като го погледна строго в очите, каза. Спи. И повтори внушението, след което и това момче почна да яде с апетит твърдите фъстъци, вземайки ги за банани. А ти защо си наметнала шала? Запита друг наставник, мършав индус с черна брада и бръсната глава, едно 9 годишно момиче. Студено е, отговори то, като свизи морничаво раменцата си. Тресеше го. Горещо ти е. Свали веднага шала. Уф, каква горещина! Извика момичето, свали шала и прекара ръката си по челото, като че ли изтриваше избилата го пот. Сатия почна да повтаря напевно своето поучение, възпитаниците не трябва да бъдат чувствителни към студ, жега и болка. Духът трябва да тържествува над тялото. Децата седяха тихо, движенията им бяха отпуснати, апатични. Изведнъж момченцето, което в началото на закуската запита къде са бананите, грабна от съседа си парченце лучи и като се засмя силно, го налапа. Сатия се намери с един скок до непослушника и го дръпна за ухото. Момчето силно заплака. Всички деца бяха като втрещени пред нечуваното нарушение на дисциплината. Смехът и сълзите се изкореняваха безпощадно в това училище. Сатия хвана с едната си ръка момчето, а с другата – широкия съд. Момчето съвсем утихна, само ръцете и краката му трепереха. На Ариел му дожаля за новака. За да не издаде чувствата си, той наведе глава.
Да, беше му много жал за този 8 годишен мълчуган. Но Ариел знаеше, че ако съчувствува на другаря си, той извършва голямо провинение, за което трябва да се покае пред своя възпитател Чарака. Да се покая ли? Мярна му се тази мисъл, но Ариел я сподави. Той беше свикнал да бъде предпазлив, дори потаен. По заповед на Сатия слугата изведе момчето със съд на главата. Закуската завърши в пълно мълчание. Този ден след закуската трябваше да си заминат няколко младежи и девойки, които бяха завършили училището. Ариел чувствуваше скрита симпатия към двама от отиващите си, тъмнокош младеж с големи очи и една стройна девойка, и имаше основание да предполага, че и те също се отнасяха приятелски към него. Свързваха ги няколко години съвместен живот в Дандарат. Но те прикриваха чувствата си с маската на студенината и равнодушието. В редките минути, когато очите на надзирателите и възпитателите не ги следяха, тайните приятели си разменяха красноречив поглед, понякога ръкостискане, и толкова. Тримата пазеха своята тайна дружба, единственото съкровище, което стопляше младите им сърца като малко цветче, по чудо оцеляло в мъртвата пустиня. О, ако възпитателите биха надникнали в тяхната тайна, с какво ожесточение биха стъпкали това цветче? С хипноза биха ги заставили да си признаят всичко и с внушение биха убили това топло чувство, заменяйки го с студено безразличие. Сбогуването стана в двора край железните врати. Без да се поглеждат, отиващите си казаха следен тон. Сбогом, Ариел! Сбогом, сбогом! И се разделиха, без дори да си стиснат ръце. Навел глава, Ариел тръгна към училището, като се мъчеше да не мисли за другарите си и да сподави тъжното си чувство, за тайни мисли и чувства ще има време през дълбоката нощ. За тези мисли и чувства той не ще каже никому дори и под хипноза. И в това се състоеше най-последната дълбока тайна на Ариел, за която не се досещаха дори хитрият Чарака и началникът на училището Пхарава. След това имаха часове по история на религията, окултизъм и теософия. Обяд с банани, часове по английски език, индостански, бенгалски, маратхски, санскритски. Оскъдна вечеря. Вие сте много сити. Внушава им Сатия. След вечерята, сеанс. Ариел е минал вече този страшен кръг на дандаратския ад, но трябваше да присъствува на практическите занятия с новаците. Тесен тъмен коридор, осветен само от слабия, мигащ пламък на светилника с димящ фитил от бракуван памук, води в голяма стая без прозорци със същата мъждива светлина. В стаята, груба маса и няколко рогоски на пода. Ариел с група старши възпитаници стои неподвижно и мълчаливо в ъгъла върху каменния пот. Слугата въвежда 14 годишно момче. Пий! Казва наставникът и му подава канче. Момчето гълта покорно силно миришеща горчива течност и се мъчи да не се мръщи. Слугата бързо снема ризата на момчето и натрива тялото му с бързо изпаряващи се мазила. Тревога и смъртна тъга обхващат момчето. После настъпва възбуда. То диша често и тежко, зениците му се разширяват, ръцете и краката се свиват като на картонен палячо. Учителят вдига от пода светилника с мъждукащо пламъче и пита. Какво виждаш? Виждам ослепително слънце, отговаря момчето, като примижава. Всичките му сетива са напрегнати. Тихият шепот му се струва грамотевица, той чува как мухоловките тичат по стената, как диша всеки човек в стаята, как бие сърцето на всеки от присъствуващите, как някъде на тавана пърхат прилепите. Той вижда, чува, забелязва, чувствува онова, което не забелязва ни един нормален човек. У едни това състояние завършва с бълнуване, у други – с много силен нервен припадък. След подобни яростни припадъци Ариел не виждаше вече някой от учениците, те или умираха, или полудяваха. Самият Ариел имаше здрав организъм. Той премина всички изпитания и запази здравето си. Когато пламнаха първите звезди, вратата на стаята се отвори. Влезе Чарака, водейки за ръка мургаво момченце с изплашено лице. Седни. Заповяда той на момчето. Момчето седна на пода като автомат. Ариел се приближи до Чарака и се поклони. Този е нов. Казва се Шарат. Ти ще го поразведеш днес. Доволен ли си от себе си? Да, отче, отговори Ариел. Няма ли да се покаеш за нещо? Попита недоверчиво Чарака. Съвършенство може да постигне само онзи, който никога не бива доволен от себе си. Като погледна изпитателно Ариел в очите, Чарака запита, за миналото не си ли мислил? Не, отговори твърдо Ариел.
В това училище се забраняваше на възпитаниците да мислят за живота си до постъпването тук, да си спомнят за ранното детство, за родителите и да задават въпроси, които се отнасят до тяхното минало и бъдеще. Никой от възпитаниците не знаеше какво го очаква, за какво го подготвят, почти никой не помнеше и своето минало. На онези, които имаха още твърде пресни спомени и здрава памет, хипнозата помагаше да забравят миналото. Чарака погледна още един път изпитателно Ариел в очите и излезе. Шарат седеше в същата неподвижна поза като малък бронзов идол. Ариел се заслуша в отдалечаващите се стъпки на Чарака и се усмихна, за първи път през този ден. Пред възпитаниците на Дандарат имаше само два пътя, за мнозинството, пълно, абсолютно обезличаване или в най-добрия случай пълно разстройване на нервната система. За нищожното малцинство, най-силните физически и интелектуално, пътя на префиненото лицемерие, най-лукавите хитрини и артистичната симулация. Ариел принадлежеше към последната група. Той успяваше да противостои дори на хипнозата, симулирайки сомнамбулно състояние. Но такива като него бяха малко. Най-малката грешка, измамата биваше разобличавана. Наставниците бяха господари на душите и телата на своите възпитаници. Ариел се приближи бързо и безшумно до Шарат и прошепна. Ще те плашат, но ти не се страхувай, каквото и да видиш. Всичко това е нарочно. Момчето погледна Ариел с очудване и недоверие. В училището никой до сега не беше говорил така приятелски с него. И най-важното, не плачи, не крещи, ако искаш да не те бият. Шарат престана да плаче. Навън летяха безшумно прилепи и понякога влизаха през прозореца в стаята. Малките домашни гущери ловяха насекоми по стените. Момчето се загледа в тях и се успокои. Ариел запали масления фитил. Червеното езиче на пламъка освети мъждиво стаята. Проникващият през прозореца вятър разклащаше пламъка и по стените играеше сянката на Ариел. Ъглите на стаята оставаха в мрак. В отсрещния ъгъл нещо замърда. Шарат се взря и замръзна от ужас. От пукнатината изпълзя голяма жълта змия с къса дебела глава, надута шия, плосък корем, с светла, обшита с черни линии рисунка на шийната част, прилична на очила. Най. След първата най, змия очиларка, изпълзя втора, черно кафява, подирнея, съвсем черна, после, сива, още и още. Змиите се разпълзяха по стаята и заобиколиха момчето. Стой, не мърдай, мълчи. Шепнеше Ариел, безстрастен като всякога и сам сякаш застинал. Змиите допълзяха съвсем близко. Те повдигаха високо предната част на туловището си, издуваха силно шиите си във вид на плосък щит и гледаха право в очите на момчето, готови да се хвърлят върху му. Ариел засвири едва чуто тъжна, еднообразна мелодия, в която се редуваха само три тона. Змиите се ослушаха, замряха, после наведоха глави, изпълзяха бавно към ъгъла и се скриха в дупката на пода. Шарат продължаваше да седи неподвижно. Капки студена пот покриваха лицето му. Браво! Прошепна Ариел. Но тази похвала беше незаслужена. Момчето не крещеше и не се движеше, защото беше парализирано от страх. В стаята се втурна поривът на вятъра, който донесе сладката миризма на жасмин. Звездите на небето се скриха зад облаците. Загърмя и скоро зашумя тропическият дъжд. Въздухът стана изведнъж по-пресен. Пламнаха мълнии и осветявайки стената на отсрещната къща, се отразяваха във водата, която бързо покри целия двор и го превърна в езеро. Момчето излезе от своето вцепенение и въздъхна облегчено. Чакаха го обаче нови изпитания. Преградата от Ръгоски, която разделяше стаите, неочаквано се вдигна и Шарат видя ослепително осветена стая, подът на която беше застлан с бяла мушама. Сред стаята лежеше огромен тигър. Светлината падаше в очите му и животното с златисти ивици примижаваше и тресеше недоволно глава. С гъвкавата си опашка звярът биеше по пода. Но ето, очите на тигъра почнаха да привикват към ярката светлина. Примижавайки, той се загледа в Шарат, изръмжа тихо и като се отпусна на предните лапи, се напрегна цял, готвейки се за скок. Шарат се хвана за главата и лудо закрещя. Той почувствува как някой докосва раменете му. Ще ме захапе? Вцепенено от ужас, си помисли момчето. Но докосването беше твърде леко за лапите на звяра. Защо изкрещя? Чу той гласа на Ариел. Наставникът ще те накаже за това. Да вървим. Ариел хвана Шарат за ръка и почти насила го изправи на крака. Чак сега Шарат се осмели да отвори очи.
Преградата от Ръгоски беше на мястото си. В стаята цареше полумрак. Навън шумеше утихващият дъжд. Чуваха се далечни глухи гръмотевици. Залитайки, Шарат се помъкна по Дирарил, почти без да се образява. Те преминаха дългия полутъмен коридор и влязоха през една тясна врата. Ариел пусна Шарат напред и каза високо. Върви. Тук има стълба. Да не паднеш. И шепнешком добави, бъди внимателен. Не крещи, каквото и да стане с тебе. Не се страхувай. Плашат те, за да свикнеш от нищо да не се страхуваш. Ариел си спомни как сам някога претегли тези изпитания. Тогава той вървеше сам. Никой не го предупреждаваше и утешаваше. Шарат, разтреперен от страх, слезе по полуразрушените стъпала на стълбището. Пред него се откри тъмно подземие. Миришеше на влага. Въздухът беше тежък, застоял. Каменният пот беше покрит с рядка студена тиня. Отгоре падаха едри капки. Някъде швъртеше вода. Като не знаеше на къде да върви, момчето протегна напред ръка, за да не се удари о невидимата преграда. Върви, върви. Погутна го Ариел. Шарат тръгна напред в непрогледната тъмнина. Някъде се чуха приглушени стонове, дивой, безумен смях. После настъпи зловеща тишина. Но тъмнината изглеждаше изпълнена с живи същества. Шарат чувствуваше нечии студени докосвания. Внезапно се раздаде чудовищен грохот, от който земята потрепера. Върви, върви. Момчето докосна с ръка хлъзгавата стена. Скоро и другата му ръка докосна стена. Подземието се стесняваше. Шарат се промъкваше вече с усилие напред. Върви, върви. Заповяда строго Ариел. И веднага му пошепна. Не се страхувай, сега. Но той не довърши. Шарат изведнъж почувствува, че земята се изплъзва изпод краката му и той пада в пропаст. Пада върху нещо меко и влажно. Отгоре му се спуска тежкият свод и го притиска към земята. Той се задъхва, пъшка. Мълчи. Чува шепота на Ариел. Но ето, сводът се вдига. Наоколо, същата тъмнина. Изведнъж от тъмнината изниква светъл облак. Той приема формата на гигантски старец с дълга бяла брада. От дрехите, светещи като мъгла на лунна светлина, се издига костелива ръка. Чува се глух, нисък глас. Ако искаш да живееш, стани и върви, без да се обръщаш. И Шарат се подчинява. Плачейки тихо, той става и се лута по коридора. Стените на подземието започват да светят с мъждива червеникава светлина. Става топло, после непоносимо горещо. Стените все повече почервеняват и се събират. През пролуката приижда пламък. Езиците му играят все по-ярко и все по-близко. Още малко, ще пламнат косите му, ще се запали дрехата му. Шарат се задъхва, почва да губи съзнание. Някой го прихваща и последното, което чува, е шепотът на Ариел. Горкият Шарат. Глава 2 Римско, Дандарат. Ариел се събуди и първата му мисъл беше, горкият Шарат. Шарат беше толкова потресен нервно, че стана нужда да го изпратят в училищната болница. Лекарят го накара да изпие горещо мляко с ракия и той заспа, а Ариел, неговият неволен водач, се върна в стаята си. Докато Ариел се миеше, слънцето изгря. Удари гонгът. Вместо грубата делнична туника Ариел облече платнена. Очакваше се в училище да пристигнат важни гости. След закуската преподавателите и старшите възпитаници се събраха в голямата зала, наредена с столове, кресла и скамейки. В края на дългата зала се издигаше естрада, застлана с килими и украсена с цветни гирлянди. Прозорците бяха плътно затворени и залата се осветяваше от електрически лампи с чудновати бронзови полилеи. Скоро започнаха да пристигат и гостите в най-разнообразни костюми. Между тях имаше важни мургави белобради старци с копринени дрехи, украсени с бисери и скъпоценни камъни, и мършави факири, и представители на разни касти с знака на кастата върху челото, изписан с глина от Ганг, облечени в груби тхот и звезда и старомодна къса куртка, украсена с ленти, с селски обувки с извити носове. Други носеха дори на кръста си малки медни котелки, по обичая на аскетите. Имаше и такива, облеклото на които се състоеше от чершаф и дървени сандали. Звезда Тхоти, мъжко облекло, нещо средно между панталон и рокля. Последни се появиха сахибите Звезда. Белокожите едри самоуверени англичани в бели костюми заеха креслата на първия ред. Звезда Сахиб, господар почетна титла на европеец в Индия. Б. П. Р. Училищното началство се грижеше раболепно за тях.
На естрадата се изкачи белокош човек с индийски костюм, началникът на училището Пхарава. На най-чист английски език той приветствува гостите с най-изискани изрази и ги помоли да направят чест и да погледат какво е постигнал Дандарад във възпитаването на слуги, на света Господа и истината. Възпитателите почнаха да показват своите най-талантливи възпитаници. Това приличаше на сеанси на професорите на магиите и окултните науки. Възпитаниците излизаха един подир друг на естрадата. Те възпроизвеждаха цели сцени и произнасяха речи под влиянието на хипноза, повтаряха с необикновена точност казаното от някого от присъствуващите. На някои от възпитаниците вниманието беше изострено до такава степен, че те забелязваха движение на присъствуващите, незабележими за другите. Според думите на учителите, някои от възпитаниците можели да виждат излъчванията, идващи от главата на упорито мислещ човек, да чуват рефлекторните движения на звуковите органи, несъзнателно фиксиращи с звукови процеса на мисленето, т.е. Не само да виждат, но и да чуват работата на мозъка. Всичко това тук се потвърждаваше чрез демонстрация, предизвиквайки одобрението на гостите. Демонстрираха се юноши феномени, които уж изработват в себе си силни електрически заряди, които запалват електрическа кружка, дават големи искри, обкръжават с ореол телата им. Други пък виждаха в тъмнината. Подир тях идваха специалисти от друг род, след като чуваха няколко думи от събеседника си и наблюдаваха лицето му, движенията, външните признаци, те безпогрешно разказваха за най-близките събития в неговия живот. Ариел гледаше това представление и мислеше. По-добре да бяха показали изпитанията, на които се подлагат възпитаниците. Ариел беше преминал през всички кръгове на ада. Последното изпитание, на което се подложи, беше приемането на духа. Ариел си спомни с вътрешно потръпване този мрачен обред, изпълняван от възпитаниците, които бяха към края на своето обучение. Заставяха ги да присъствуват при кончината на хора, да държат умиращите за ръцете, а когато настъпваше моментът на смъртта, им заповядваха да целуват умиращите и да възприемат в себе си тяхната последна въздишка. Това беше отвратително. Но Ариел умееше да се сдържа. Вдигналият се шум отвлече Ариел от мислите му. Началникът на училището канеше гостите в другата зала, където ги очакваше друго представление. Там трябваше да стане раздаването на дипломите на членовете на Теософската бяла ложа от ръцете на самия учител на учителите Исус Матерей. Огромната зала тънеше в зеленина и цветя. Естрадата, постлана с килим, напомняше беседка, увита с брашлян, рози и жасмин. През отворените прозорци в залата проникваха поривите на знойния вятър. Ставаше горещо. Влизащите сваляха от раменете си шаловете и си правеха хлад с палмови клончета. Дебел Заминдар звезда беше налапал незабелязано лист от бетел и го дъвчеше. Звезда Заминдар, помещик, чорбаджия. Б. П. Р. На първия ред две позлатени кресла, обвити с жълта коприна, седнаха възрастен англичанин с очила, с вълниста сива брада и мем сахиб, пълна жена с кръгло свежо лице и подстригани на къдрени сиви коси, с индийски костюм, вождовете на Теософското дружество мистер Браунлоу и мисис Дрейдън. Директорът на училището и поднесе букет цветя. Когато всички се настаниха, хор от момичета и момчета в сини костюми, украсени с гирлянди от бели олеандри, запя химн. При последните звуци на химна в беседката се появи Матерей. Всички станаха. Много от гостите паднаха на колене. Учителят на учителите беше облечен в небесно-синя дълга дреха. Неговата глава с вълниста, падаща на раменете коса и малка брадичка напомняше образа на Христос, рисуван от италиански художници. На красивото, твърде женствено лице беше застинала божествена усмивка. Той вдигна благославящо ръце. Мем Сахиб гледаше с възхищение красивото му лице. Тя му се любуваше без сянка на религиозно чувство. Брадатият Браунлоу срещна погледа и се намръщи. Започна церемонията по раздаването на дипломите, съпровождана от многобройни поклони. Някои членове на ложата сваляха от гърдите си знаците за отличие, за да ги получат още един път от ръцете на Матерей, лягаха пред него на пода, а той вдигаше над тях ръце и раздаваше цветя. После учителят на учителите почна да говори и доведе слушателите до такава екзалтация, че се чуха истерични викове, мнозина припаднаха, други се гърчеха в конвулсии. Като благослови още един път всички, Матерей, новото въплъщение на Буда, си отиде. Сахибът стана и поведе под ръка Мем Сахиб.
Те излязоха през вратата зад естрадата като хора, които познават всичко тук, и се намериха в комфортен, европейски мебелиран кабинет, дори с камина, от която при този климат нямаше никаква нужда. Сахибът седна зад бюрото на директора на училището, а мем Сахиб се настани в креслото до него. Влезлият след тях директор на училището седна на стола едва след като високият гост каза: «Седнете, мистър Пирс, и разкажете как вървят вашите работи». Мистър Пирс, известен в училището под името Пхарава, с разрешение на мисис Дрейдън запуши цигара, взета от собственото бюро, и си помисли: «Ти сам знаеш по-добре от мене». И това беше истина. Мистър Пирс и Сахибът, мистър Браунлоу, бяха англичани и двамата работеха на едно поприще. Религията, един от устоите на обществената система, на която те служеха, се пропукваше зловещо, губеше своето обаяние сред народните маси. Нужни бяха някакви подпори, сурогати, заместители. Нужно беше да се поддържа вярата в божеството, в духа, да се поддържат мистичните настроения. И на сцената се появиха теософски, спиритични и окултни дружества, които издаваха хиляди книги във всички страни на света. Центърът им се намираше в Лондон. Не биваше да не се използва Индия, обкръжена в очите на европейците и американците с ореола на таинствеността, с нейните окултни знания, йоги и факири. В самата Индия религията много помагаше на англичаните да поддържат своето господство. Тук беше построен великолепен храм с купол-полусфера. Също тук близо до Мадрас беше създадено училището Дандарат за увеличаване броя на последователите и жреците на таинствените науки, където се готвеха бъдещите учители на учителите от рода на Исус Матерей, Кришнамутри, Алцион, Великият учител, подобен на Кришна или Буда за Азия, и всякакви медиуми, пророци, хипнотизатори, чудотворци, ясновидци, за Европа и Америка. Мадраското училище съществува неофициално. Затова спомагат не само своеобразното устройство и необикновените методи на възпитание, но и някои причини от по-съществен характер. Тук настаняват децата си само онези родители, роднини или настойници, които по една или друга причина искат временно или завинаги да се избавят от тях. Някои от децата пък просто биват открадвани от родителите чрез агентите на Дандарат. Тук се изучават история на религиите и езиците на онези страни, в които ще работят възпитаниците. Особено талантливите, особено нервните от завършващите училището остават в него като възпитатели. В системата на възпитанието голямо място заема хипнозата. Крайно изострената възприемчивост дава възможност на някои от възпитаниците да стават четци на мисли, възприемайки незабележимите за другите движения на устните, на очите, едва уловимите звуци на наставника, и да правят разни чудеса. За тази цел служат и всевъзможни трикове като светещи ореоли около тялото, аромати, излъчвани от тялото на светията, замислени и изпълнявани извънредно ловко. Между възпитателите и научните консултанти в училището има и много талантливи хора с големи познания. Такова беше училището Дандарат. Мистър Пирс докладваше и пушеше цигарата си. Браунлоу и Дрейдън кимаха насърчително с глави. «Как върви работата с абитуриентите?» запита мистър Браунлоу. Пирс назова няколко имена на възпитаници, обясни тяхната специалност и мястото, където ще бъдат изпратени. «Не съм решил още на къде да насоча Ариел», каза Пирс. «Това е онзи, който трудно се поддава на възпитание, нали?» запита Браунлоу. «Как е истинското му име?» «Аврели Халтън». «Спомням си. Настаниха го настойниците, нали?» «Точно тъй», отвърна Пирс. «Мистър Боден и мистър Хезлън от Лондон. Наскоро те питаха за него. Аз отговорих, че здравето на Аврели не е много вред, обаче...» Браунлоу се намръщи недоволно, махна нетърпеливо с ръка, погледна изкосо мисис Дрейдън, която не трябваше да знае всичко, и прекъсна Пирс. «А какво искате да направите с него?» «Мога само да кажа, че за ролята на медиум, ясновидец или пророк е негоден. Затова Ариел има твърде здрава глава и въпреки всичко твърде здрава нервна система», добави той с известно огорчение и дори с виновен вид. «Не се поддава на внушение. При това тези Боден и Хезлън». «Зная. Те писаха и на мене», Браунлоу отново прекъсна Пирс. «Чарлз Хайт има интересни новини. Поговорете с него за Ариел. Може би ще ви бъдат от полза». «Кой е този Чарлз Хайт?» запита мисис Дрейдън. «Не го ли познавате?» обърна се учтиво към нея Пирс.
един от научните сътрудници на нашето училище. Извънредно интересен човек. Значи, поговорете с него. Повтори, като ставаше, Браунлоу. Глава 3 Римско, опитите на мистер Хайт. Та, казвате, човек муха ли? Ха-ха-ха. До днес хората умееха да правят от мухата слон, а вие искате от мухата да направите човек. Не от мухата човек. А от човека муха ли? Още по-трудна работа. Ха-ха-ха. Този разговор ставаше в лабораторията на Чарлз Хайт, великия, но непризнат от света учен, намерил приют в Дандарат. Това беше подходящо за него място. Съперниците учени отдавна казваха, че мястото на Хайт е в лудницата. Разликата между лудницата и Дандарат се състоеше само в това, че лудниците съществуват, за да се лекуват там душевно болните, а Дандарат правеше здравите душевно болни. Между възпитателите и научните консултанти също се срещаха психически ненормални, макар и необикновени хора. Към тях принадлежеше и Хайт. Отворените прозорци на тясната като коридор лаборатория бяха затулени с ругоски от светлината и палещите лъчи на слънцето. В полумрака се виждаха маси, отрупани с чудновати машини, които имаха всевъзможни геометрични форми. Кубове, кълба, цилиндри, дискове от мед, стъкло, каучук бяха оплетени с жици като слияни. Същински джунгли от научна апаратура, през които мъчно ще се промъкне непосветеният. Книги липсваха. Цялата колосална библиотека от книги, посветени на различни науки, се поместваше под огромния, съвсем оголен череп на хидроцефала, червен като зрял домат. От тук притежателят на феноменална памет извличаше без особено затруднение всяка необходима справка. Откак дойде в Индия, Хайт затлъстя, стана ленив, пусна голяма червена брада и придоби местни привички. По цели часове той се търкаляше върху ругоската само по къси бели панталони. Край него всякога имаше гърне с лед и лимони, тенекиена кутия с бетел и друга, с тютюн. Устните му бяха като окървавени от боядисаната от бетела слюнка. В едната си ръка държеше ветрило, с което непрекъснато си правеше хлад, в другата, лула, дъвчеше бетел, пушеше и мислеше. От време на време караше двамата свои асистенти, единият, бенгалец, другият, англичанин, да записват идващите в главата му мисли или да правят опит. Ако сгрешаваха, Хайт се дразнеше, крещеше, но не ставаше от ръгоската. А след минута добродушно се смееше. До краката му на ниско столче от бамбук седеше неговият колега от Дандарат, също непризнат учен, Оскар Фокс. Той беше мършав като аскет, сбръснато, пожълтяло от малария лице. Върху това намръщено, с хлътнали бузи лице лежеше печатът на озлобеност от несполуки. Той говореше с тон на обиден човек, без да откъсва очи от часовника гривна, и след всеки 15 минути старателно изваждаше от тенекия на кутийка таблетки и ги гълташе. Вече година и нещо Хайт и Фокс работеха над поставената от Дандарат задача да създадат летящ човек, да намерят средство, с помощта на което човек да може да лети без всякакъв апарат, както летим в сънищата си. Ако тайната бъде запазена, теософите и окултистите ще получат ново могъщо оръжие за пропаганда на своите идеи. С летящия човек могат да се разиграят много невероятни сцени, които да поставят на тясно официалната наука. Такава задача най-вече подхождаше за учени, подобни на Хайт и Фокс, малко авантюристи и шарлатани, малко мечтатели и заедно с това безспорно даровити хора. В Дандарат те намериха онова, което не можеха да намерят никъде – материални средства за осъществяване на най-фантастични проекти. И те изобретиха за Дандарат много чудеса на бялата и черна магия. Но това бяха само остроумни фокуси. С летящия човек работата беше по-сложна. Хайт и Фокс вървяха по различни пътища. Фокс беше инженер и физик, а Хайт – биофизик. Фокс представляваше тип учен, който твори с огромни усилия и вечно се съмнява в успеха. Той не се решаваше на фронтална атака срещу научния проблем, правеше многобройни опити разузнавания, без да стига до сърцевината, започваше и захвърляше. Тъй като се съмняваше в себе си, той често разговаряше с Хайт. И стигаше онзи да се усъмни или да се надсмее, Фокс захвърляше своя проект и се заемаше да измисля нов. Хайт, напротив, беше уверен в себе си и вървеше направо. Той не говореше на Фокс по какъв път мисли да създаде летящия човек. Единственото, което му откри, бе, че разрешението ще дойде въз основа на физиката, физиологията и биофизиката. И този път разговорът почна с думите на Фокс. Струва ми се, че попаднах на сполучлива мисъл.
Проблемът за създаването на летящ човек се крие в проблема за летенето на мухата. Когато Хайт престана да се смее, Фокс започна обидно да обяснява, стараейки се да докаже, че идеята му не е чак толкова смешна и глупава, както се струва на уважаемия му колега. Той дълго говори за наблюденията на учените над полета на мухата, за това, колко е сложно това просто на пръв поглед нещо. Говори за специалните мускули в гърдите на мухата с пряко и непряко действие. При полета крилата описват осморка. Благодарение на тези свои особености мухата може да лети при сравнително малка загуба на сили и малка площ на крилете, издигайки относително голямото тегло на тялото си. И ако се създаде аналогичен апарат, то човек ще може свободно да лети с малки крила без всякакви мотори, използвайки своята мускулна сила. Великолепно! Очарователно! Възхитително! Прелестно! Чудесно! След всяка произнесена дума Хайт се смееше силно, като не преставаше да си прави хлад с ветрилото. Фокс пожълтя от обида и запита. Какво смешно има във всичко това? Или вие не ме разбрахте, или пък... Или пък вие нищо не сте разбрали, прекъсна го Хайт. Да, очевидно вие съвсем не сте разбрали същността на задачата. Какво предлагате? Нов летателен апарат. И това е всичко. Апарат? Механизъм? Който може да се прикачи на раменете на всеки глупак. Защо пък глупак? Апарат, който може да се пусне в серийно производство. Да се създадат стотици, хиляди хора мухи. Такъв проект може да се предложи не в Дандарат, а във военното министерство. Летящи войници, разузнавачи, снайперисти, бомбохвъргачи, това, разбира се, не е лошо. И въобще не е лошо. Край на стълбите, асансьорите, ескалаторите... Хората мухи като пчели от кошер ще излитат от всички прозорци на небостъргачите, ще летят на рояци по улиците. Забележително! А какъв простор за алпинистите! Та със своите крила на мухи ще накацат по Еверестите и Монбланите, като истински мухи върху захарна бучка. Виждате ли, вие увлякохте и мене с вашия проект. Но, скъпи мои, на нас ни трябва съвсем друго нещо. Ние трябва да създадем уникум, човек, който би могъл да лети без всякакъв апарат, ето така, рече и полети. Но ако се направи един такъв човек, то могат да се направят и стотици, хиляди, възрази Фокс. Може, разбира се. Къде е разликата? Разликата е там, че е достатъчно да се хване един ваш човек муха и всеки инженер, като разгледа вашия апарат, ще може да го направи. Ако пък хванат моя летящ човек, то никой нищо не ще открие и не ще разбере. Тайната е известна само на мене. И този летящ човек ще бъде единствен в света. Да направя втори, десети мога само аз и само по специална поръчка на Дандарат. Ясно ли е? Фокс беше съвсем обезкуражен. Погълна една таблетка и тя му се стори твърде горчива. Като помълча, той каза. Но това, за което говорите, аз смятам просто за невъзможно. Това прилича на празните измислици за левитацията на факирите. За това се говори и пише много. Но на нас, учените, не ни прилича да вярваме на басни. Аз живея вече 9 години в Индия и никога не съм видял случай на левитация. И ако чуя за нея от очевидец, от човек, на когото напълно вярвам, бих му рекал, приятелю, вие сте жертва на ловка измама или на хипноза. Да оставим факирите на мира. Уилям? Извика Хайт. От съседната стая излезе млад човек с бледо, измъчено лице. Покажи на мистер Фокс опит номер първи. Уилям излезе и се върна с поднос, върху който имаше малка кутия. Отворете кутията с ключа, мистер Фокс, и повдигнете капака. Фокс завъртя с недоверие ключа. Но дори не стана нужда да повдига капака, той сам се отвори под натиска на пружина. От кутията изведнъж излетя черна гъбеста маса колкото и юмрук, издигна се отвесно, удари се с леко почукване в тавана и като че ли залепна за него. Вдигнал глава, озадаченият Фокс гледаше мълчаливо топчето, напомнящо черна гъбичка. «Свалете го, Уилям!» Заповяда Хайт. Уилям донесе стълба, хвана гъбичката с ръка и слезе. «Вземете го, мистер Фокс, но го дръжте по-здраво, да не го изпуснете!» Фокс не почувствува теглото на гъбичката. Напротив, гъбестата маса, макар и слабо, налягаше отдолу нагоре, Уилям взе от ръцете на Фокс гъбичката, постави я в кутията, заключи я и излезе. С този пръв опит аз навлязох във вашата област, Фокс, каза Хайт. Физиката на тънките слоеве.
пореста маса с микроскопично малки шупли, които са изпълнени с водород. Първият летящ метал. Свръхлеки, безтегловни и накрая летящи метали. Какъв преврат в строителната и транспортната техника? Небостъргачи, които опират в стратосферата, летящи градове. Биха ме позлатили за това изобретение. Но те ме отхвърлиха, не ме признаха, толкова по-зле за тях. Нека от моето изобретение се възползва Дандарат за своите чудеса. Представете си скала, прикована към земята с вериги. Приближава се човек, хваща скалата, веригите падат и човекът не само повдига скалата, но и сам излита заедно с нея във въздуха. Ефектно, нали? И това вие наричате левитация. Попита насмешливо Фокс. Тогава и детското балонче е левитация. Аз не наричам това левитация, възрази Хайт. Това би било левитация, ако можеше да се създаде човек от пористата безтегловна маса. Тогава би бил достатъчен незабележим тласък на крака, за да се издигне човекът високо във въздуха. Но такава задача не е дори по моите сили. Има по-прост начин. Уилям, покажете опит номер втори. Уилям, сякаш поднасяше ядене, изнесе дървен поднос, върху който имаше черно съндъче с ръчки, а върху него – бял куп. Той сложи подноса на пода пред Фокс. Дръпнете ръчката. Изкомандува Хайт. И Фокс видя как кубът се издигна бавно към тавана, задържа се там известно време и също така плавно се спусна, когато Уилям дръпна ръчката обратно. Чудеса на електротехниката ли? Електромагнетизъм? Запита Фокс. Отгатнахте само наполовина. Смейки се, отговори Хайт. Вие сте физик. Помислете, отгатнете. Фокс гледаше тъпо куба. Хайт отново се засмя и самодоволно каза. Да, съвременните физици не ще разчупят това орехче. Моята работа е напреднала толкова, че аз мога да ви открия нещичко. Брауновото движение на молекулите. Ясно ли е? Фокс гледаше мълчаливо, с широко отворени очи Хайт. Учудени ли сте? Как няма? Брауновото движение е безредно, хаотично. Наистина, теорията на вероятностите ни казва, че теоретически не е изключен случай, когато всички молекули ще се устремят едновременно нагоре. И тогава камъкът или човекът може да се издигне над земята. Но вероятността за такъв случай се изразява с 1:1 с толкова нули, че практически такъв случай е по-малко възможен, отколкото, да кажем, Слънцето да се сблъска с някакво небесно тяло. Просто казано, вероятността е равна на нула. Обикновено частицата, като се удря от другите, проявява еднакъв стремеж да се движи и надясно, и наляво, и нагоре, и надолу и затова остава на едно място. Не е чудно, че съвременните учени заявяваха, ние не можем да храним никакви илюзии относно възможността да използваме брауновото движение, например, с цел да изкачим тухли на върха на строяща се сграда, а, значи, и човешкото тяло да преодолее земното притегляне. На този въпрос беше поставен кръст. Но аз реших, мисълта да се овладее стихийната, разрушителна, неукротима, своеволна сила на мълнията би се сторила на хората от миналите векове също така безумна и невъзможна. А сега същата тази сила тече покорно в нашите електропроводи, движи нашите машини, дава светлина и топлина. И вие си поставихте за задача да овладеете брауновото движение, да управлявате безредните скокове на молекулите. Не само си поставих тази задача, но, както виждате, я разреших. Уилям, покажете на мистер Фокс танца на колбите. На масата се появи дълъг плосък апарат, отрупан с стъклени колби. Изведнъж тези колби почнаха да подскачат все по-високо и по-високо. Едни от тях се издигаха и спускаха бавно, други сновяха нагоре-надолу с голяма бързина. Уилям обърна ръчката на апарата и една колба изведнъж като куршум излетя през прозореца. Вие виждате един от етапите на моите работи. Този кадрил на колбите ми струваше доста грижи. По-лесно е да дресираш хипопотам, слон, муха, отколкото молекула. Главната трудност е в това, че подвижността на моите балерини молекули е много различна. В колбите са заключени молекули на азот, водород, въглероден двуокис. Помислете си, лесно ли е да се накарат колбите да танцуват в едно темпо. При 0 градуса Целзий молекулите на водорода се движат с скорост, равна на 1692 метра в секунда, на азота – 454, на въглената киселина е още по-малка – 362.
За водородната молекула тази скорост превишава не само скоростта на куршум, но и на артилерийски снаряд, като се приближава до скоростта на снарядите на свръхдалекобойни оръдия. При повишаване пък на температурата скоростта на движение на молекулите нараства. Видяхте ли как излетя водородната колба? Представете си куршуми, снаряди, които се движат от вътрешните сили на самите молекули. Как сполучихте да превърнете хаотичното движение на молекулите в насочено? Запита Фокс. Това е дълга история. За сега е достатъчно да кажа, че, като изучаваха молекулярното движение, физиците вземаха предвид само ролята на топлината и игнорираха електричните явления. Аз трябваше да се вдълбоча в изучаването на сложната игра на силите, ставащи в самите атоми, от които се състоят молекулите, и да овладея тази игра. Така че по същество това вече не е браунова движение, а по-скоро електрично? Запита Фокс. Двете явления са свързани. Фокс се замисли. Да допуснем, каза той, че сте сполучили да овладеете молекулярното движение, извиквайки на помощ електричните фактори на притеглянето и отблъскването, изменението на потенциала, преразреждането, ако съм ви разбрал. Но всичко, което показахте, се отнася към неорганичния свят. Анима тялото на човека не се състои от неорганични вещества, от молекули и атоми? Възрази Хайт. Трудностите са други. Първата от тях е да се подведе под един знаменател движението на молекулите с различни скорости, иначе човешкото тяло просто ще бъде разкъсано. Аз трябваше да свържа две области – физиката и електрофизиологията. За усилване пък на електричния потенциал вкарвах в организма изкуствени радиоелементи, които го снабдяваха с лъчиста енергия. Получи се верига от импулсите на мозъка, мисълта към нервната система, от нервната система към електрофизичните явления, от тях към молекулярните. И вие сполучихте. Преценете сами. Сатиш, гасеницата. Вторият помощник на Хайд донесе цвете в саксия с гасеница върху листата и удари клончето. Гасеницата падна, но на половината път към пода изведнъж увисна във въздуха. Фокс прекара ръка, като смяташе, че гасеницата виси на паяжина, но паяжина нямаше. Сатиш взе внимателно гасеницата, постави я на листа и я отнесе. След това, вече без заповед, той донесе малко пиленце с неоперени още крила и го пусна на пода. Сатиш плесна силно с ръце. Изплашеното голишарче изведнъж се издигна във въздуха, повъртя се списък из стаята и излетя през прозореца, който гледаше към парка. Фокс се приближи до прозореца и видя как пиленцето се спусна върху тревата. Стойте до прозореца, Фокс, каза Хайт. Сатиш изнесе в градината котка, сложи я на едно дърво и после повика. Куде? Куде? Ела по-скоро. Виж, котка? Котка? Чу се лай и при дървото дотича малкото кученце куде. Щом видя котката, то залая, направи скок и изведнъж с жално квичене се понесе към небето. Лаят и квиченето му се чуваха все по-далече и по-глухо. Куде? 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 Завика Сатиш. Кучето, което беше вече на няколко стотин метра височина, започна да се спуска. Скоро се намери при Сатиш. Подскачайки радостно, то едва ли не литна пак, но Сатиш го подхвана на време и го отнесе. Сега предпоследният номер от нашата програма, весело каза Хайт. Стойте до прозореца, мистер Фокс. Сатиш постави на пътечката голяма жаба и леко я бутна с крак. Жабата подскочи и полетя над храстите и дърветата все по-високо и по-високо. Скоро Фокс я изгуби от очи, но още дълго гледаше в синевата на небето. Е, какво ще кажете? Запита Хайт. Фокс седна мълчаливо на стола, погледна машинално ръчния си часовник, трепна, бързо лапна наведнъж две таблетки, но този път даже не почувствува вкуса им. Надявам се, че всичко това може вече да се нарече левитация, каза Хайт, като си вееше с ветрилото. Вие, разбира се, обърнахте внимание на поведението на левитантите, нали? Гасеницата, която видяхте, притежаваше способността да се спуска надолу по паяжина. Аз затворих изходните канали на паяжинните и жлези, затова в момента на издигането тя не можеше да пусне паяжина и да виси на нея. Но нервните центрове работеха редовно и изпращаха съответните импулси. Това беше достатъчно да задействува организираното по нов начин молекулно движение и да извърши електрично презареждане на молекулите спрямо заряда на Земята и гасеницата, увисна във въздуха. Пиленцето е птица, почти отвикнала да лети, но запазила инстинктите, необходими за летене.
и благодарение на тези инстинкти тя можеше да използва новата способност на левитация по-пълно от гасеницата. Кучето може само да скача. И макар то да е високо развито умствено животно, неочакваният полет го смая и то би отлетяло в небето и загинало, ако зовът на Сатиш не му даде стимула, желанието да се върне обратно. Що се отнася до жабата, която е на доста ниска степен на развитие, тя е загинала, стигайки до студените и бедни на кислород слоеве на въздуха. Както показаха опитите, с смъртта на животното изчезва и способността към левитация и нашата жаба е може би вече паднала върху главата на някой учуден селянин. Впрочем, способността към левитация изчезва, трябва да изчезне, след като в организма стане разпадане на изкуствените радиоелементи. От всичките тези опити, продължаваше Хайт, вие, разбира се, сами си направихте общия извод. Левитацията може да се използва толкова по-широко, колкото повече са развити висшите нервни центрове на животното. Само човек може напълно да овладее левитацията. Опита с жабата вие нарекохте предпоследен, но последния не показахте, рече Фокс. Не е трудно да се досетите, че последният опит ще бъде с човек, отговори Хайт. Ще бъде. Значи, такъв опит още не сте правили? Виждате, че почвата за това е напълно подготвена, възрази Хайт. Вземете опита с кучето, нервната система на което и в частност полукълбата на главния мозък явно не пострадаха от левитацията, въпреки че в организма му трябваше да станат големи изменения в кръвообращението, в работата на нервната система и други. И аз чакам само. В това време на вратата се почука и в стаята влезе Пхарава Пирс. А, мистър Пирс? Почтени гору звезда? Пхарава Бабу. С насмешка каза Хайт. Какви са новините? Звезда гору, учител. Б. А. Мистър Браунлоу ме изпрати при вас. Браунлоу говори вече с мене. Кого назова? Ариел. Аврели Халтън. Нека първият летящ човек да бъде Ариел, с безразличен тон каза Хайт. Аз виждам в това дори пръста на съдбата, заговори Пирс, вдигайки очи към тавана. Вие знаете, че в Дандарат е прието да се дават на възпитаниците нови имена. Аврели ние нарекохме Ариел по съзвучие, Ариел, спътник на планетата Уран. Заедно с това Ери, въздушен. Уран пък е божество, олицетворяващо небето. Пощадете ме, мистър Пирс. Вие така навлязохте в ролята си на Саньяси звезда Пхарава, че забравяте пред кого философствувате. Звезда Саньяси, светия. Б. Навикът е втора природа, с усмивка и вече с друг тон отговори Пирс. Исках да ви запитам, мистър Хайт. Опитът не заплашва ли живота на Ариел? Мисля, че не, отговори Хайт. Но ако вие така скъпите неговия живот, направете първия опит с себе си. За мен е безразлично с кого ще започна. Летящ директор на училище? Това би било ефектно. Като пропусна по край ушите си злобната шега на Хайт, Пирс зададе нов въпрос. А не заплашва ли опитът умствените способности? Доста е възможно. Но какво да се прави? Предвид важността на работата трябва да се поеме някакъв риск, каза с въздишка Пирс. Не мога да търпя, когато говорите с такъв йезуитски тон. Защото аз чета мислите ви, мистър Пирс. Вие бихте искали повече от всичко Ариел да остане жив, но да полудее, обаче не толкова, че да бъде невъзможно да го използвате за вашите теософски, ха-ха-ха, окултни цели. Така ли, стара ли си Цо? Пирс понечи да кипне, но като си спомни, че Хайт е нужен човек, се сдържа и сухо отговори. Нашият дълг е да се покоряваме на висшите предначертания. Много ми е драго, че разбрахте в каква насока е необходимо да се действува. Ариел ще дойде при вас тази вечер. Но бъдете внимателен, мистър Хайт. Подгответе го за това, което той ще стане. Неочакваната способност на човек да лети не е шега. Да не би пък да си разбие главата. Глава четвърто римско, другари, от болницата Шарат се върна в стаята на Ариел. Между тях се създадоха необикновени за възпитаниците на Дандарат отношения. Според правилата на училището старшият е длъжен да ръководи младшия, да бъде негов пръв и най-близък възпитател и вероучител, гуру. Никаква близост, интимност и приятелство не се допускаха. Сляпото подчиняване на младшия на старшия беше в основата на възпитанието. Но Ариел запази в душата си частица самостоятелност под булото на пълна покорност. Чувството на самосъхранение го заставяше да бъде лицемерен, да прибягва до симулация. И в това той стигна до виртуозност.
По също такъв път Ариел водеше и Шарат. Мълчуганът инстинктивно разбра какво се иска от него. Той си придаваше съкрушен вид, когато пред странични хора Ариел сурово го ругаеше за постъпки, които не беше извършвал. Когато пък оставаха сами, Ариел шепнеше тихо на ухото на своя възпитаник по учения, от които биха изпаднали в ужас учителите и възпитателите в Дандарат. Често от устата на Ариел се изплъзваха думите как ги мразя. И Шарат разбираше за кого говори Гуру Ариел. Шарат не по-малко мразеше Пирс и всичките свои мъчители, но у него това чувство беше парализирано от страха. Момчето трепереше и се оглеждаше, страхувайки се за себе си и за Ариел, когато той му доверяваше съкровените си мисли. Една вечер Ариел тихо разговаряше с Шарат. В коридора се чуха прокрадващите се стъпки на Пхарава. Ариел, чийто слух беше извънредно тънък, веднага се дръпна от момчето и започна силно да го ругае. Шарат направи виновна му цунга. Пхарава влезе в стаята, погледна както всякога изпитателно възпитаниците и се обърна към Ариел с думите. Сине мой, без да жалим сили и труд, ние те отглеждахме и треперихме над тебе. Дойде време за събиране на плодовете. Ти си вече младеж. Образованието ти завърши. Време е да се заемеш за работа, да се потрудиш за онези, които са те хранили и възпитавали, да се отблагодариш за техните грижи, покрив и трапеза. Дандарат ти оказва висока чест, като те предназначава за голяма служба и аз се надявам, че ти напълно ще оправдаеш нашето доверие. По време на тази реч, произнесена с надут тон, Ариел гледаше Пхарава право в очите като човек, който няма какво да крие. Младежът разбра, че се решава съдбата му, в живота му настъпва прелом. Но на лицето му не трепна ни един мускул, не се показа ни най-малко вълнение. Шарат също разбра, че му предстои раздяла с единствения човек, който облегчаваше неговото съществуване. Той още не умееше да се владее като Ариел, затова наведе очи и дори се стараеше да не диша, за да не привлече вниманието на страшния Пхарава. Ариел взе прах от краката на Пхарава, Наведе се, докосна с ръка стъпалата на Пхарава, с същата ръка докосна челото си и каза. Моите мисли, моите желания, моите постъпки, моят живот принадлежат на вас. Свършвайки изпитателния оглед, Пхарава остана доволен. За пръв път през всичките години на обучение той помилва Ариел, докосна с краищата на пръстите си брадичката му и после ги целуна. Върви подире ми, Ариел. Твоята първа стъпка ще бъде стъпка вече по новия път в живота. Ариел го последва като добре дресирано куче. А Шарат, останал сам, закри лице с ръцете си и като нямаше сили да се сдържи, заплака. Каква беше пък радостта му, когато в полунощ той изведнъж почувствува познатото докосване и чу шепота му Ариел. Ти ли си, да, звезда? Запита той шепнешком. Звезда, да, по-голям брат. Аз съм, Шарат, не се страхувай. Какво стана с тебе, да? По-тихо. Пхарава. Знаеш ли, той съвсем не е индус, а англичанинът Пирс. Той ме заведе при Чарлз Хайт, той е учен. Също Сахиб. Когато Хайт видя Пхарава, извика, ето ви и вас, мистър Пирс. И Ариел? Пхарава така се ядоса. Смигна на Хайт. Тогава Хайт се поправи и каза, добър вечер, Пхарава бабу. Но аз вече разбрах, че Пхарава не е индус. Впрочем аз и по-рано се досещах за това. Тук при нас лъжат на всяка крачка. И какво правеше този ха? Бързаше Шарат. Хайт. Той само ме огледа като доктор, после каза на Пхарава, напълно годен. Здрав. След няколко дни той при нас. Но тогава Пирс отново почна да прави гримаси и Хайт заповяда. Ела утре рано, преди закуска, разбираш ли? Преди закуска. Нищо не яш, но добре се измий. Вземи вана, а не само вашето обикновено миене. Това е всичко. Защо се забави толкова? Пхарава ми даваше наставления, покорност, покорност и още един път покорност. И Ариел тихичко се засмя. Тази нощ приятелите спаха малко. Шарат тъгуваше поради предстоящата раздяла с другаря си. Ариел гадаеше какво го очаква. Глава 5 Римско, по нов път, когато на другата сутрин Ариел, след като се сбогува с Шарат, се яви при Хайт, той го посрещна в бял халат и бяла шапчица. Влязоха в стая, прилична и на операционна, и на рентгенов кабинет, само че с по-сложна и необикновена апаратура. Хайт заповяда на Ариел да се съблече и да легне на постланата с бяла мушама маса. Както всякога Ариел се подчини безпрекословно. Предполагаше, че ще го потопят в хипнотичен сън, който умееше артистично да симулира.
но се излъга. Хайд заповяда на Ариел да погълне размидва вода прашец и после извика. Уилям, маската? Младият човек с бял халат и бяло кълпаче постави върху лицето на Ариел маска с памук, от която излизаше силна неприятна миризма. Дишай по-дълбоко, Ариел, и брой високо. Заповяда Хайд. 1, 2, 3. Започна Ариел. Към края на втората десетица той почна да бърка броенето, да прави паузи и скоро загуби съзнание. Това е всичко, чу той, когато отново дойде на себе си и отвори очи. Повръщаше му се, главата му шумеше. Лежеше вече на пода в кабинета лаборатория на Хайд. Е, какво, зле ли се чувствуваш? Нищо, скоро ще ти мине. Полежи спокойно, каза Хайд. Той лежеше на рогоската, вече полусъблечен, като всякога с червени от метела устни, пушеше лула и си вееше с ветрилото. След предупрежденията на Пирс Хайд реши да подготви внимателно Ариел за ролята на летящ човек. И когато Ариел дойде напълно на себе си, Хайд му каза. Силен ли си, Ариел? Би ли могъл да вдигнеш такъв младеж като тебе? Не съм опитвал, но мисля, че бих могъл, отговори той след кратка пауза. Животът в Дандарат го беше научил на внимателни отговори. Всеки здрав човек може да вдигне товар, равен на собственото му тегло и дори по-голям. Уилям, поскачай с стола. Заповяда ученият на явилия се на повикването му Уилям. Уилям, който беше вече подготвен за това, седна на виенския стол, обвисно за неговите крачка, а с ръцете се хвана за гърба му и започна да подскача, движейки се по стаята с скокове, както правят децата. Ариел гледаше с очудване галопиращия Уилям. Обърни внимание, Ариел, краката на Уилям не се докосват до пода. Уилям само сдърпане нагоре и напред движи стола и се повдига заедно с него във въздуха. При всяко дърпане той подскача заедно с стола най-много на 4-5 см и с толкова се придвижва напред. Но ако Уилям при същото тегло беше по-силен, навярно би подскачал по-високо и по-далече, нали? Колкото човек е по-силен, толкова по-високо и по-далече може да отиде. В той няма нищо чудно и необикновено. Е, това е то. Започни сега, Ариел. Докато ти се намираше под упойка. Докато спеше, аз влях в твоето тяло. Една течност, която увеличи много пъти твоята сила. И сега ти ще можеш да скачаш с стола по-добре от Уилям. Опитай. Ставай, сядай на стола и скачай като Уилям. Уилям отстъпи мястото си на Ариел, като предварително привърза за обръча на стола връв, края на която държеше в ръка. Скачай, Ариел. Ариел дръпна стола и неочаквано за себе си направи такъв скок, че щеше да удари главата си в тавана, ако не беше връвта. Но тази връв задържа полета по дъга и Ариел падна заедно с стола на пода, поваляйки Уилям. Хайд се разсмя високо, но изведнъж се навъси. Той явно се вълнуваше, дори престана да дъвче бетела. Не се ли удари, Ариел? Малко. Само коляното и лакътя, отговори Ариел, съвсем слисан от всичко станало. А какво чувствуваше, когато полетя? Аз. Нещо като че ли ме удари в главата и раменете. Нещо ме натискаше, само че не отвън, а отвътре. Така. Така. Това и трябваше да се очаква, промърмори Хайд. Но нали не много силно? Не те заболя? Не. Само в първия момент. Аз много се очудих и дори се изплаших малко. И това не ти ли пречеше да мислиш? Не губеше ли съзнание, макар за миг? Не, отговори Ариел. Струва ми се, че не. Отлично. Извика Хайд и промърмори, поне за мене. Пирс не ще бъде доволен от всичко, но това си е негова работа. А за това, че ти падна и се удари, е виновна връвта. Без нея обаче щеше да си струшиш главата в тавана. Ние вързахме връвта, понеже още не умееш да управляваш силата си. Слушай, Ариел, слушай внимателно. Сега ти умееш да правиш това, което не умее нито един човек. Ти можеш да летиш. И за да полетиш, трябва само да пожелаеш. Ти можеш да се издигаш, да летиш по-бързо или по-бавно, да се обръщаш на всички страни и да слизаш по свое желание. Трябва само да управляваш себе си, както управляваш тялото си, когато вървиш, ставаш, сядаш или лягаш. Разбираш ли? Я се опитай да поскачаш още с стола. И вече не го дърпай, а само си помисли, че трябва да се издигнеш, да летиш. Ариел седна на стола, хвана се за гърба му и си помисли, сега ще се издигна. И той действително се издигна на височина 1 метър, прелетя по стаята и плавно се спусна до Хайд, като сам не вярваше на себе си. Браво! Бързо напредваш!
А без стола мога ли да летя? Запита Ариел. Хайт се разсмя, пръскайки червени слюнки. Разбира се. Ха-ха-ха. Ти мислеше, че столът е летателен апарат като метлата на вещиците ли? Сега ти стана летящ човек. Първият човек, който може да лети без всякакви механизми и крила. Гордей се. Ариел стана от стола. Ще се издигна. И той се издигна, увисвайки неподвижно във въздуха. Ха-ха-ха. Авантюрист. Шарлатанин. Гърмеше Хайт и си спомняше за своите учени колеги, които не го признаваха. Заповядайте да погледнете. Вратата на кабинета се отвори. На прага стоеше Пхарава, а из-за драменете му надничаше Фокс. Пирс Пхарава, като видя Ариел между пода и тавана, отвори широко уста и сякаш се вкамени, а Фокс сви болезнено сухите си устни и се огъна като въпросителна. Ариел се обръщаше плавно, спускаше се и отново се издигаше. Влизайте, господа! Какво спряхте? Тържествуващо ги повика Хайт. Най-после Пирс дойде на себе си и хукна да затваря прозореца, мърморейки, каква непредвидливост. После се завъртя около Ариел, клатайки глава. Поздравявам ви, колега. Процеди Фокс, като се приближи до Хайт и изкриви уста в усмивка. Е, какво? По-добро ли е това от вашата муха? Запита Хайт, като хлопна фамилиарно Фокс по рамото така, че той политна. Ариел се спусна на пода. Пхарава Пирс побърза към телефона, обади се на Браунлоу и го помоли да дойде незабавно при Хайт. Как се чувствуваш, когато летиш? Запита Пхарава Ариел. Добре. В началото малко неприятно. Тялото. Раменете. Така, така. Главата мъти ли се? Бъркат ли се мислите? Не. Умствените способности на Ариел не са нарушени, уви. Хе-ме. Да, да. Каза Хайт. Пирс го погледна многозначително. Скоро се появиха мистер Браунлоу и мисис Дрейдън. Караха Ариел да се издига към тавана, да лети из стаята с туешком, лежешком, рибешката, както каза мисис Дрейдън, да се преобръща, да прави разни фигури от висшия пилотаж. Мисис Дрейдън ежеминутно ахкаше ту от страх за Ариел, ту от възхищение. И викаше. Прелестно. Чудно. Очарователно. Браунлоу потриваше с доволен вид ръце и поощряваше Ариел за все по-нови въздушни номера. Та вие ще го измъчите. Извика добродушно Хайт и заповяда на Ариел да се спусне на пода. Всички освен Хайт седнаха и Пхарава, като се обърна към Ариел, произнесе реч, както всякога високопарна, изобилствуваща с цитати и източни метафори. Той пак говори за великата чест, с която е удостоен Ариел, като е станал едва ли не син на Индра, бога на небето и атмосферата, и брат на Марута, бога на ветровете, за могъществото, което е придобил, но и за голямата отговорност. Пхарава внушаваше на Ариел, устремил върху му хипнотичния си поглед, безпрекословно, абсолютно покорство и го заплашваше с страшни наказания за най-малко непослушание. Ако пък си намислил да отлетиш, то помни, че те чака такава ужасна, мъчителна, страшна смърт, от каквато досега не е умирал нито един човек. Където и да отлетиш, в високите планини, в тъмните джунгли, в дивите пустини или дори на края на света, помни, ние ще те намерим навсякъде, защото нашата власт е безгранична. И тогава. Пхарава почна да рисува картините на всевъзможни изтезания и мъчения така цветисто, че мисис Дрейдън взе да се гърчи и да ахка. И още помни, нито на един човек не трябва да показваш, че можеш да летиш, да се издигаш макар на един сантиметр от пода без наша заповед. Не лети дори когато си сам в стаята. И Пхарава почна да прави жестове с ръце, които вероятно трябваше да затвърдят внушението. После вече с обикновения си глас той каза строго. Сега можеш да си отидеш. Помни винаги думите ми. Ариел се поклони и се запъти към вратата, старайки се да стъпва както обикновено, защото на всяка крачка се опасяваше да не излети. Аз трябва да вървя, а не да летя. Мислено си повтаряше той. Когато Ариел излезе, Пирс го изпроводи с подозрителен поглед през незатворената врата. После въздъхна с облегчение и каза, сякаш отговаряйки на собствените си мисли. Не, той няма да отлети. Като всички възпитаници на Дангарат ние сме го направили абсолютно безволев. Все пак несправедливо беше да се пуска Ариел сам, забеляза Браунлоу. Вие какво, зверишка ли сега ще го държите и отпускате като привързан балон? Насмешливо запита Хайт. Можеше да се изпрати с придружител, който да го държи за ръка, възрази Браунлоу.
и после да се постави под ключ в стая без прозорци. А ако изпридружител отлети? Насмешливо запита Хайт. Дрейдън извика от очудване, а Браунлоу вдигна вежди. Възможно ли е това? Напълно, отговори Хайт, ако придружителят не е по-тежък от Ариел. Още едно усложнение. Извика Браунлоу. За всичко това трябваше да се помисли по-рано. Аз извърших своята работа, а как вие ще пазите и показвате вашия Индра, не е вече моя грижа, заяви Хайт. Мистер Браунлоу, намеси се Пирс, вашите опасения са съвсем неоснователни. Ариел отдавна вече е вързан с здрава веришка, той е не само безволев, но и се намира в постоянен хипнотичен транс. Аз така често му внушавах под хипноза пълна покорност, че сега той възприема всяка моя заповед като неотменима и не ще я наруши дори под страх от смърт. Това е по-сигурно от железните окови. Аз поемам цялата отговорност върху себе си. Браунлоу промълви, вдигайки рамене. Нека бъде така. Хайт заговори за възнаграждението и почна шумно да се пазари с Пирс. Те така спореха, че мисис Дрейдън, от страх да не я хване мигрената, стана. След нея стана и Браунлоу. Ние с вас пак ще си поговорим, мистър. Каза Пирс на Хайт, изпращайки гостите. Те излязоха от дома, Пирс с Браунлоу, а Фокс с мисис Дрейдън. Тя разпитваше Фокс по какъв начин е успял този магиосник Хайт да създаде летящ човек и без да изслушва отговорите му, го прекъсваше с нови въпроси. А животните могат ли да станат летящи? Котката, например, питаше тя. Да, аз сам видях как летеше куче, после жаба. Изумително. Аз непременно ще поръчам на мистър Хайт да превърне моето котенце Кюин в летящо. Вечерно време то ще изгонва прилепите от верандата, от които аз страшно се страхувам и които ми развалят най-доброто време на денонощието. Защото в тази Индия, в Мадрас, човек живее само вечер. Колко възхитително ще бъде! И понеже мисис Дрейдън беше не само окултистка, но и поетеса, то, като повдигна безцветните си очи към небето, почна да импровизира. По небето летеше прилеп, подир него летеше котка. Между Пирс и Браунлоу се водеше разговор в друга насока. Пирс питаше Браунлоу ще създават ли с помощта на Хайт други летящи хора, или Ариел ще остане единственият. И в последния случай, за да не примамят враговете на Хайт, не следва ли да вземат съответни мерки? Дали да не убием Хайт? С половин дума разбра Браунлоу, помисли и каза. За сега трябва да вземем мерки той да не ни напусне. Други летящи хора няма да правим. Но с Ариел може да се случи нещо. Хайт ще ни бъде нужен още. Следете само да бъде изолиран от външния свят. Ясно ли е? Пирс кимна с глава и отговори. Ще бъде изпълнено. Глава 6 Римско. Към неизвестната съдба. Като излезе от Хайт, Ариел тръгна към общежитието по градинската пътечка. Стъпваше бавно, сякаш се учеше да ходи и така натискаше с подметките на сандалите, че пясъкът, с който беше посипана пътечката, хрускаше. Той не се съмняваше, че го следят. Ариел все още се намираше под впечатлението на своите полети из стаята. Той може да лети. Тази мисъл го изпълваше с радостно вълнение, причините на което се страхуваше да разбере сега тук в градината, при светлината на слънцето, под погледите на Пхарава, които чувствуваше върху себе си. Ариел потискаше, не допускаше да изплуват от съзнанието му мислите, които като ликуваща песен звучаха в душата му. Свобода. Освобождение. Опиваше се само от отзвука на тази песен. Чак като зави за дъгъла, той си разреши да помисли внимателно, за да не премине мисълта в действие. Ако само поискам, то веднага бих могъл да се издигна и да отлетя от това омразно училище, от тези ужасни хора. И още по-усърдно, още по-твърдо стъпваше по скърцащия пясък. Мисълта да се измъкне на свобода, да узнае миналото си, да намери роднините си не изоставаше Ариел нито за миг. Въпреки забраните и хипнотичните внушения, през нощите, оставайки сам, той се стараеше да извика в паметта си спомени за ранното детство, преди постъпването в Дандарат. Понякога виждаше и на сън картините на това минало, откъси от онова, което беше запазила паметта, като сънищата биваха дори по-ярки от съзнателно извиканите спомени. Той виждаше съвсем друга страна, оловно небе, улични лампи, смътно блещукащи през гъстата сиво кафява мъгла, огромни, мокри от влага и дъжд здания, хора, които внезапно се появяваха и също така внезапно изчезваха в дрезгавите кълба на мъглата. Той седи в автомобил и гледа този задимен, влажен, мрачен свят.
и изведнъж друга картина. Голяма стая. Огромна камина, в която горят дърва. Ариел седи на килима и строи от купчета къща. Край него на копринена възглавничка седи руса девойка и му подава купчетата. В меко кресло до камината, с книга в ръце, поглеждайки строго над очилата, се е настанила старица с черна дентелена забрадка на посивялата глава. В стаята влиза човек с черен костюм. Той има зли, кръгли като набухал очи и фалшива, отвратителна усмивка. Ариел толкова се страхува и мрази този човек. Човекът с черния костюм върви по килима и все по-широко се усмихва, в очите му има злоба. Той ритва с крак къщичката от купчета. Ариел плаче и се събужда. Навън се очертават листата на палмите, а на бездънно синьото небе, едрите звезди. Стрелкът се прилепи. Задушна нощ. Индия. Дандарат. Понякога Ариел се виждаше в малка, задушна, люлееща се стая. Зад кръглия прозорец, огромни, страшни, зелени вълни. А срещу него на дивана, още по-страшен от вълните, черен човек, същият, който ритна в съня му или наяве къщата играчка. Други спомени от ранното детство паметта не беше запазила. Ужасите на Дандарат, през които премина Ариел, заслониха миналото. Но то живее в душата му както стръкче тревичка в пясъчната пустиня. Самотно, безрадостно детство и младост. Ни роднини, ни приятели. Само Шарат. Горкият Шарат. Той е стъпил само на първото стъпало от стълбата на мъченията. Ако сполучеше да го избави от този ад, аз мога да летя. Но с усилие на волята Ариел пропъжда тази мисъл и твърдо стъпва по земята. Ариел, да. Радостно шепне Шарат, виждайки влизащия приятел, но като поглежда строгото изражение на лицето му, веднага млъква. Сега не е време за разговор. Удари гонгът за закуска и приятелите тръгнаха към трапезарията мълчаливи, без да се гледат. Този ден Шарат получи няколко забележки от възпитателите за разсеяност. Денят минаваше бавно. Преди залез слънце в стаята на Ариел се отби Пхарава и му каза да не забрави да вземе от иконома нови дрехи. Утре в 5 часа ще мина да те взема. Бъди готов. Измий се, облечи новите дрехи. Ариел наведе покорно глава. Как е Шарат? Запита на тръгване Пхарава. Лошо овладява съсредоточаването, отговори Ариел. Трябва по-строго да се наказва, рече Пхарава и като метна сърдит поглед към Шарат, излезе. Преди лягане, както всякога, Ариел накара Шарат да прочете няколко откъса от свещените книги, шастри. Той беше спокоен, строг и изискваше Шарат да чете високо, напевно. От вниманието на Шарат обаче не обягна, че Ариел на няколко пъти поглеждаше към прозореца и в това време по лицето му преминаваше сянка на загриженост. Дърветата в парка шумяха от поривите на вятъра, който предвещаваше дъжд. Чуваха се далечни гръмотевици, но на небето още ярко светеха звездите. И чак когато от дясната страна бледо мъглявата ивица на млечния път почна да потъмнява от надигащия се облак, Ариел въздъхна с облегчение. Скоро се чу шумът на първите едри дъждовни капки. В тъмнината прозвуча мелодично гонгът, настана часът за сън. Шарат затвори дебелата книга, Ариел духна светилника. Те седяха рамо до рамо в тишината и мрака. Шарат чу как Ариел стана. След него стана и Шарат. Ариел го прегърна и повдигна. Колко си лекичък? Пошепна Ариел и тихичко се засмя. Шарат, искаш ли да те вдигна още по-високо? И момчето почувствува как Ариел го вдигна почти до тавана, подържа го на тази височина и го пусна. Нима Ариел има такива дълги ръце? Лягай, Шарат. Пошепна Ариел. Те легнаха на рогоската и Ариел зашепна в ухото на момчето. Слушай, Шарат. Хайт направи от мене летящ човек. Разбираш ли, сега аз мога да летя като птица. А къде са ти крилете, да. Запита Шарат, опипвайки раменете на Ариел. Аз мога да летя без криле. Така както летим на сън. Те навярно искат да ме показват на хората като чудо. Аз искам да отлетя от Дандарат. Какво ще стане с мен без тебе, да. Заплака Шарат. По-тихо. Не плачи. Аз искам да те взема със себе си. Ти си лекичък и мисля, че ще мога да литна заедно с тебе. Вземи ме. Вземи ме от тук, да. Тука е толкова лошо, толкова страшно. Аз ще умра без тебе, шепнеше момчето. Ще те взема. Чуваш ли как шуми дъждът? Това е хубаво. В тъмнината никой няма да ни види. Прозорецът е отворен. Шашете. Идва някой. Мълчи. Вратата скръцна.
Спиш ли, Ариел? Чуха те гласа на Пхарава. Ариел. Ме. Промуча Ариел, а после, сякаш изведнъж се разсъни, извика. Ах, това сте вие, гору Пхарава. Защо не си затворил прозореца, Ариел? Виж колко вода е потекла по пода. Пхарава затвори прозореца, спусна пердето и си отиде, без да каже нищо повече. Ариел разбра. Пхарава го следи, не му се доверява. Прозорецът може да се отвори, ами ако Пхарава е поставил отвън пазач, достатъчно е да се повдигне пердето и ще почне тревога. Легнал на рогоската, шарат трепереше като в треска. Навън вече шумеше дъждът. Гръмотевиците се чуваха все по-близко, по-често и по-силно. Блясъкът на мълниите осветяваше стаята през лекото перде с син пламък. Ариел стоеше до прозореца с намръщено лице. След това свали от дървеното колче на стената една дълга кърпа и пошепна на шарат. Върви подир мене. Те отместиха леко рогоската стена, промъкнаха се в съседната стая и безшумно излязоха в коридора. Там беше съвсем тъмно. Ариел вървеше напред, повел шарат, който се държеше за края на кърпата. Всички спяха. Наоколо цареше тишина. Те слизаха и се изкачваха по стълби, безшумно преминаваха дълги коридори и накрая запълзяха по стръмна дървена стълба. Ариел вдигна капака, който водеше към покрива. Изведнъж ги ослепи мълнията, оглуши ги гърмът, намокри ги дъждът. Те се изкачиха на плоския покрив. Качи се на гърба ми, шарат. Пошепна Ариел. Шарат се покачи на гърба му. Ариел го привърза с кърпата, изправи се и погледна наоколо. При блясъка на мълнията той видя широкия двор, залят от вода, и светещите като езеро корпуси на Дандарат, стените. В далечината се виждаха светлините на Мадрас, а зад тях – океанът. Ариел чувствуваше как шарат трепери на гърба му. «Скоро ли ще полетиш?» – шепнеше шарат в ухото му. Ариел беше обхванат от вълнение. Нима наистина сега ще се издигне във въздуха? Да лети в стаята беше лесно, но сега, в бурята, с шарат на гърба. Ами ако паднат сред двора? Изведнъж се чуха непредвидени чести сигнали на гонга. Тревога? Ариел си представи злото лице на Пхарава, спомни си заплахите му и излетя над покрива. Почувствува, че му се вие свят. Мислите му се бъркаха. Ариел прелетя над покривите като самолет, който прави кръг над летището, преди да вземе курс. На двора вече крещяха, прогърмя изстрел, замяркаха се светлините на фенери, в прозорците пламнаха лампите. През потоците дъжд Ариел се устреми напред, като летеше, за да му е по-леко, по посока на вятъра, който духаше от към югозапад. Долу бързо се мярнаха дворът, плоските покриви, паркът, стените. Вятърът отнасяше Ариел към океана. Отляво, при блясъка на мълнията, се виждаха планинските вериги, отпред, светлините на Мадрас. На форта Сент Джордж плъмтеше огненото око на фара. Сега Ариел летеше над пясъчната равнина толкова ниско, че се виждаха оризовите ниви. И отново пясък. Дъждът плющеше по тялото, в ушите свистеше вятърът, развявайки косите им. Под тях, бляскайки със светлините си, пропълзя влак. В океана се виждаше параход. Като се приближаваше към пристанището, той даваше продължителни сигнали. Ето го и Мадрас. Мръсната рекичка Кувам беше се надигнала от дъжда. Тесни криви улици на черния град, ниски кирпичени къщи, размесени с бамбукови бараки. Европейската част на града беше добре осветена. Ариел и Шарат чуваха свирките на автомобили, звъна на трамвая. Над покривите на града се издигаше куполът на обсерваторията, дворецът на Набоба звезда. Звезда Набоб, титла на мохамедански аристократ в Индия. Б. П. Р. Те прелетяха над ботаническата градина. При светлината на лампите и блясъка на мълниите можеше да се различат ореховите и финикови палми, индийските смокини, пускащи корени от клоните си, бамбуковите горички, кафеените дървета. От градинските алеи се чуха учудени гласове. Чак сега Ариел съобрази какво невнимание проявява, като лети над града. Но той беше толкова замаян от полета, че мислите му се бъркаха. От време на време му се струваше, че всичко това става на сън. Шарад викаше нещо, но поради шума на дъжда и вятъра Ариел не можеше да разбере думите му. Най-после Шарад му викна в ухото. Виждат ни хората, да. Вместо отговор Ариел се обърна рязко на запад, към планините. Той чувствуваше, че го обзема слабост. Цялото му тяло беше в пот, дишаше тежко. Но трябва да отлети колкото се може по-далече от Дандарат, от Мадрас.
Бурята отминаваше, дъждът отихваше, но вятърът духаше силно. Почна отново да ги отнася към океана. Там могат да загинат. Ярил напрягаше последни сили. Шарат се държеше здраво за Ариел, който чувствуваше на гърба си топлината от тялото на малкия приятел. Да спаси него и себе си, на всяка цена. Така те летяха сред бурята и мрака към неизвестната съдба. Глава 7 Римско, Боден и Хезлън. Кантората на адвокатите Боден и Хезлън, Лондон, Сити, Кинг Уилиам Стрийт, се помещаваше до самата черква Мария Улнот. От прозореца на кантората можеше да се види в ниша статуята на Мадоната, потъмняла от лондонските мъгли и сажди, а звънът на църковния часовник заглушаваше дори съскането и кашлицата на старинния канторски часовник в черен, изяден от черва и шкаф с такива огромни размери, че в него биха могли да се поберат и Боден, и Хезлън, възсухи, бръснати старчета в старомодни сюртуци, които си приличаха като братя-близнаци. 30 години те седяха един срещу друг зад бюрата с музеен вид, отделени от клерковете звезда с стъклена преграда. През стъклото можеха да наблюдават служещите и в същото време да си говорят за тайните работи на фирмата, без да се опасяват, че ще бъдат чути. Впрочем те говореха много малко и се разбираха с полудуми. Звезда клерк, чиновник в кантора. Б. П. Р. След като прочиташе някакво писмо, Боден поставяше въгълчето му таен знак и го предаваше на Хезлън. Той на свой ред прочиташе документа, гледаше иероглифа, кимаше с глава и пишеше резолюция за клерковете. Само в редки случаи мненията им не съвпадаха, но и тогава бяха потребни няколко думи или откъслечни фрази, за да стигнат до съгласие. Това беше стара, известна фирма, специализирала се по делата за наследства, завещания и настойничества и приемаща само богати клиенти. Не е чудно, че Боден и Хезлън натрупаха голямо състояние, размерите на което значително превишаваха законните норми на хонорара. Но тази страна на работата оставаше тайна на фирмата, опазвана в главните счетоводни книги зад дебелите стени на огнеупорните каси. В това рядко за Лондон слънчево утро мистър Боден както всякога пръв разглеждаше кореспонденцията и прехвърляше прочетените писма на бюрото на своя съдружник. Въгълчето на един плътен синкав плик стоеше пощенският щемпъл на Мадрас. Боден бързо скъса плика и се вдълбочи в писмото, все повече свивайки тънките си сухи устни. Като свърши четенето, той включи радиото. Гласът на говорителя съобщаваше борсовите курсове, но Боден не го слушаше. Радиото беше включено само за да не могат клерковете зад стъклената преграда да чуят нито дума от онова, което ще си говорят Боден и Хезлън. Очевидно предстоеше много важно съвещание и Хезлън вторачи в Боден кръглите си като набухал, обезцветени очи. Но говорителят напразно се силеше, Боден още нищо не казваше. Той прехвърли мълчаливо писмото на Хезлън, който го прочете с голямо внимание и устреми белезникавите си очи в съдружника. Така те седяха известно време, сякаш водеха мълчалив разговор. И наистина, в тези минути те си казаха много един на друг, по-точно, всеки от тях мислеше за едно и също, опреснявайки в паметта си всички обстоятелства на едно от най-сложните, но най-изгодни свои дела, делото на Халтън. Преди няколко години умря старият клиент на Боден и Хезлън, богатият земевладелец и фабрикант, баронет звезда сър Томас Халтън. Той остави малолетни деца, Аврели и сестра му Джейн. Според завещанието цялото огромно недвижимо имущество на Томас Халтън и лъвската част от движимото преминаваха върху сина му Аврели. За настойници до пълнолетието на наследниците бяха назначени Боден и Хезлън. За тях това настойничество беше златна мина. Те така ловко се разпореждаха с имуществото заедно с членовете на настойническия съвет, че с всяка измината година умножаваха своето собствено състояние. Но мисълта им не можеше да се примири, че след като наследниците станат пълнолетни, този извор на доходи трябва да пресъхне и Аврели ще наследи, макар и доста намалялото, но все още значително състояние. В случай, че Аврели умре, преди да достигне пълнолетие, имуществото щеше да бъде наследено от сестра му Джейн, а тя беше по-голяма от брат си и краят на настойничеството щеше да настъпи още по-рано. Затова за ловките настойници най-изгодно беше положението, при което Аврели да продължава да живее, но да се окаже недееспособен и след като достигне пълнолетие. Юридически това щеше да бъде възможно, в случай, че Аврели се окаже душевно болен и бъде признат за такъв по установения ред. Към това именно бяха насочени усилията на Боден и Хезлън.
Те вече не един път бяха настанявали свои подопечни в дома за умопобъркани, където подкупените от тях лекари умело правеха от нормалните деца душевно болни хора. Обаче това излизаше скъпо. В мадраското училище Дандарат се оказаха по-сговорчиви, а резултатът, както беше известно на Боден и Хезлън, не личеше да е по-различен. Мадраското училище предлагаше и тази изгода, че Индия беше далече и затова настойническите власти, с които впрочем Боден и Хезлън се разбираха добре, и главно подрастващата Джейн не биха могли да следят съдбата на Аврели. И той още от ранно детство беше отведен от самия Боден в Дандарат. Но понеже това училище не съществуваше официално, то в настойническите отчети фигурираше някакво митично училище-санаториум за нервно болни деца. Бланките, подписите и отчетите на това училище се фабрикуваха в Дандарат. Звезда баронет, дворянска титла в Англия, по-ниска от барон, която се купува с пари. Б. П. Р. Като доведе в Дандарат малкия Аврели, мистер Боден има продължителен разговор с директора на училището Пирс Пхарава, на когото даде указанието. Животът и физическото здраве на Аврели Халтън трябва да бъдат запазени на всяка цена. Колкото се отнася до нервната система и психиката, те трябва да бъдат пределно разклатени. Общо европейско образование на Аврели да не се дава в никакъв случай. Умствено да не го развиват. Никакви практически познания, никакво запознаване с живота. Ако не сполучат да го направят безумен, да го държат поне в състояние на инфантилизъм, детския стадий на развитие. Пирс бързо разбра какво искат от него и обеща да създаде от Аврели класически идиот. Не толкова лесно, но все пак се споразумяха и за парите. Боден се завърна в Лондон напълно удовлетворен. Целият отчет пред съдружника за пътуването се състоя от две думи – All right. И Хезлън не попита нищо повече. Пирс изпращаше два пъти в годината на Боден и Хезлън официални отчети за настойническия съвет и неофициални донесения. Отначало те бяха твърде утешителни. Но после започнаха да се появяват изречения като Ариел Аврели за съжаление се оказа труден за възпитаване, и съдружниците разбираха прекрасно какво значи това. Но те не губеха надежда. В най-лошия случай, ако Аврели не се побърка, то все пак не ще е трудно да бъде признат за недееспособен. Боден и Хезлън пишеха във всеки отчет пред настойническия съвет за умствената изостаналост и недоразвитост на своя подопечен. Когато той се яви като пълноценен мъж с мъх на устните пред лекарската експертиза, настойническия съвет и съда и не бъде в състояние да отговаря на обикновените въпроси какъв ден е днес, кой месец, на колко сте години, от каква националност сте, вероизповедание и други такива, и на всеки въпрос ще отговоря неизменно не зная, неговото слабоумие ще бъде очевидно за всички. Останалото ще довършат приятелските отношения с съдебно-медицинските експерти и членовете на настойническия съвет. Така минаваха годините. До пълнолетието на Аврели оставаха само няколко месеца, когато се получи писмото, което накара Боден да включи високоговорителя. Пирс съобщаваше, че курсът за учение на Аврели в Дандарат е свършил, но той, разбира се, може да остане, докато навърши пълнолетие. Понеже умственото състояние на Аврели Ариел Халтън за съжаление не е съвсем наред, то той, Пирс, бил принуден да подложи Ариел на специално лечение по метода на професор Хайт. Мистер Боден и мистер Хезлън знаят какъв опитен лекар и голям учен е той. За най-голямо прискърбие дори намесата на професор Хайт не оказа забележимо въздействие върху умствените способности на Ариел, но опитът все пак не остана без резултат. Аврели неочаквано за всички, и за самия мистер Хайт, получи необикновена и наистина чудна способност, за която е трудно да се повярва, ако човек сам не я види, способност да се издига във въздуха без всякакъв апарат. Този божествен дар прави Ариел доста полезен за великите цели, които си поставя нашата организация. В черновата Пирс отначало написа безценен, но после поправи с по-внимателното доста полезен. И ако уважаемите господа Боден и Хезлън не възразяват, то те да и дос, което означаваше теософско дружество и дружество за окултни знания са готови да използват незабавно Ариел за своите цели, разбира се, след като бъде признат за недееспособен. Най-после усърдието на говорителя послужи, като се премести до Хезлън, Боден проговори. Не е ли полудял Пирс? Това се случва с онези, които имат работа с ненормални, отговори Хезлън, като кимна с глава. Както и да е. И без да се доизкаже, Боден почна бързо да пише нещо на телеграфна бланка.
Нахвърлил няколко реда, той предаде на Хезлан бланката, на която беше написано: да не се предприема нищо до получаване на нашите указания. Вземете всички предпазни мерки. Боден, Хезлан. Хезлан кимна с глава и предаде на клерковете през гишето телеграмата, като написа адреса. Един от нас ще трябва да отиде, каза Хезлан. Да, потвърди Боден. И съдружниците се вторачиха един в друг, като обмисляха новата ситуация. Джейн. След пауза каза Боден, давайки насока на мислите на своя съдружник. Да, отговори той. И те потънаха в дълбок размисъл, на който биха могли да завидят йогите. Глава 8 Римско, спани камък. Какъвто и въпрос да обсъждаха, който се отнася до съдбата на Аврели, не можеше да не помислят за Джейн. Тя беше негова сестра и възможна наследница. Но главното, тя беше Джейн. Нейният характер причиняваше на настойниците много огорчения и неприятности. За тях тя беше спани камък, вечна грижа. Боден и Хезлан я мразеха. Още в детството си Джейн се отличаваше с опърничавост и непокорство. Когато пък порасна, тя започна да проявява към настойниците недоброжелателство и недоверие. Откакто Аврели замина в Индия, Боден и Хезлан се мъчеха да й внушат, че нейният брат е душевно болен, че се намира на лечение и свиждането с него е невъзможно, понеже това би му навредило. Но тя упорито повтаряше: не ви вярвам. Къде го криете? Искам да го видя. Докато Джейн беше под настойничество, Боден и Хезлан се справяха някак с нея. Но тя беше по-голяма от Аврели, преди няколко месеца навърши пълнолетие, което ознаменува с черна неблагодарност спрямо настойниците. За управляване на своето имущество тя покани най-злия враг и конкурент на Боден и Хезлан, адвоката Джордж Доталер, на когото даде пълномощия да води всичките й работи. От Джейн и Доталер сега можеше да се очакват всякакви интриги и неприятности. Още вчера тя допусна нетактичност, която възмути почтените съдружници до дън душа. Пристигна при тях в кантората заедно с своя нов съветник и направи същински скандал, настоявайки високо, така, че да чуват клерковете, да посочат место пребиваването на брати или ще поиска съдействието на съда. Боден протестираше с възмущение срещу това грубо вмешателство в техните настойнически права. За действията си ние сме длъжни да даваме отчет само пред настойническия съвет, каза той. В такъв случай аз ще се обърна към настойническия съвет и ще го заставя да съобщи къде се намира моят брат. Извика девойката и без дори да подаде ръка, си отиде с своя адвокат. И Джейн може да постигне своето. Тя не ще се спре и пред това да отиде в Индия да търси брат си. Ами ако го намери в ролята на летящ човек, наед за зрелище от теософите и окултистите, работата миришеше на скандал. Трябва на всяка цена да се забави заминаването й, а за сега. Боден откъсна поглед от очите на своя съдружник и бързо нахвърли текста на нова шифрована телеграма до Пирс. Аврели да се скрие на сигурно място. Бъдете готови да приемете сестра му. Боден, Хезлан, Пирс знаеше всички обстоятелства. Боден го запозна с тях още когато заведе Аврели. В настойническия съвет Джейн може да получи само адреса на измисленото училище санаториум за нервно болни деца. Разбира се, тя няма да намери това училище. Но ако дандаратовци сглупят и почнат да показват летящия човек, то вестта за такова чудо, разбира се, би се разнесла не само по цяла Индия, но и по целия свят и като бъде в Индия, Джейн навярно ще поиска да види това чудо. Да предположим, че тя няма да познае Аврели, той е вече почти пълнолетен младеж, а тя го е виждала като дете. Но все пак трябва да се изключи всякаква възможност да се срещнат. Боден не беше успял да прехвърли телеграфната бланка на Хезлан, когато клеркът протегна през гишето ръка и постави на масата на Боден току-що получена телеграма, предадена по радиото. Аврели изчезна. Организираме търсене. Пирс, отначало Боден не разбра нищо. Той не беше успял да подаде телеграма с заповед да бъде скрит Аврели и получава известие, че Аврели се е скрил. Може би е скрит? Или има телеграфна грешка? Но тази фраза, организираме търсене, говореше за друго. Наистина е отлетял. Зяплювци. Изсъска Боден и хвърли телеграмата с такъв отчаян жест, че тя едва не удари Хезлан в лицето. Хезлан я прочета и те отново като бухали се вторачиха един в друг. Заминаването за Индия става неизбежно. А това не е евтино. Вероятно ще трябва да се пропилеят немалко пари за търсенето на Аврели.
Нито Боден, нито Хезлън обичаха разходите, макар и за сметка на Аврели. Защото неговата сметка е и тяхна сметка. Не може ли да се прехвърлят тези разходи на други? И Боден каза още веднъж. Джейн. Да, потвърди Хезлън, мислите на когото всякога вървяха успоредно с мислите на Боден. Глава 9 Римско. Човешкият мравуняк. Мис Джейн беше много очудена, когато на другата вечер при нея се яви Боден. Очевидно заплахата е повлияла, помисли си тя, като канеше посетителя да седне. Вчера ние с вас се поскарахме, Джейн, каза Боден, сядайки. Но вие трябва да ме разберете. Защото аз не съм сам. Ако бих задоволил вашето искане и ви посочих адреса на Аврели, моят съдружник би могъл да се обиди и да сметне, че вие не му се доверявате, за себе си не говоря, щом искате да се убедите в какви условия се намира вашият брат. Напълно ми е безразлично ще се обиди ли или не вашият съдружник. Аз съм сестра и имам право да зная всичко за моя брат и да го видя, възрази Джейн. Тъкмо така мисля и аз, каза примирително Боден. И като помълча, извика, чуйте, Джейн, много ми е тежко, че между нас стават недоразумения. Кой е виновен за това, мистър Боден? Ако досега ние криехме от вас место пребиваването на вашия брат, то го правехме само по настояване на лекарите, които намират, че вашето свиждане с брат ви би могло да се отрази вредно на здравето му. За него са опасни всякакви вълнения, дори радостните. Не ви вярвам. Боден въздъхна звит на човек, когато оскърбяват незаслужено. Разберете, че да се изпълни вашият каприз. Каприз ли? Желанието на сестрата да научи нещо за съдбата на своя брат вие наричате каприз? Но като изпълня вашето желание, аз мога да причиня вреда на Аврели, за когото отговарям в ролята си на настойник. Като ви отказвам, възбуждам вашия гняв и подозрение. От това страдат доброто име, честта и гордостта на нашето съдружие. Нека бъде, както желаете. Вие сте вече пълнолетна и сте сестра на Аврели. Можете да отговаряте за постъпките си. Аз ще ви посоча къде се намира Аврели, но при едно условие. Ако вие отидете при него, аз трябва да присъствувам на вашето свиждане. Към това ме задължава положението ми на настойник. Джейн нямаше желание да пътува с Боден, но неговото предложение опростяваше работата, с него по-лесно и по-скоро щеше да намери брат си, и тя не възрази. Доколкото пък това пътуване, продължаваше Боден, е свързано с загуба на време и разноски, прави се за изпълнение на вашия кап. Желание. Аз ще заплатя разноските, отговори живо Джейн. Не само вашите, но и на мистър Доталер, който ще дойде с мене. Боден се понамръщи. Пак този Доталер? Но настойникът познаваше Джейн, не можеш я склони. И той трябваше да се съгласи. Да поръчаме ли билети за океанския параход? Запита той. Ще поръчам сама и не за параход. Ще летим с аероплан. Толкова ли нямате търпение? Това ще струва скъпо. На мене, а не на вас. Боден се замисли. Той се страхуваше да лети с аероплан. Но колкото по-скоро пристигнат в Мадрас, толкова по-добре. За бягството или отлитането на Аврели той нищо не каза. Това беше твърде необикновено, невероятно. Възможно е Пирс наистина да е полудял. Толкова повече всичко трябва да се разследва на място. Това ще струва скъпо, повтори Боден. Пътят е далечен. Франция. Швейцария. Италия? Запита Джейн. Индия, отговори Боден. Индия. С очудване извика Джейн. Да, не е близко. Тя помисли малко. Няма значение, толкова по-добре. Ще наема пътнически аероплан. След като Боден си отиде, Джейн се замисли дълбоко. Вижти къде Боден и Хезлън са изпратили брати. Това не е толкова така. Индия? С нейния ужасен за европейците климат, трески, чума, холера, змии, тигри. Това беше почти всичко, което Джейн знаеше за Индия. Тя влезе в библиотеката и почна да избира книги. Нетърпението и да се запознае с тази страна беше толкова голямо, че девойката отваряше на посоки страница подир страница и четеше. Главата й се пълнеше с някакъв хаос. Всичко беше толкова сложно, необикновено, неразбираемо. Смешение на раси, смешение на племена, езици, наречия, касти, религии. Тъмнокожи арийци, индуси, кафяви дравиди, още по-черни туземци. Арийските езици, хиндустани, бенгали, маратхи, дравидските, телугу, тамилски, тибето-бирмански. Повече от 200 наречия.
касти, брамини жреци, кшатри войни, вайши и търговци, фабриканти и шудра земеделци, с вътрешни кастови деления, броят на които достига до 2378. Касти на наследствени лекари, сладкари, градинари, гранчари, звездобройци, смешници, акробати, поети, скитници, оплаквачи, бедняци, грубари, палачи, събирачи на кравешки тор, барабанчици. И всички те вероятно имат свое облекло. Каква пъстрота? Чисти касти, сладкари, продавачи на благовония, продавачи на бетел. Какво още? Бръснари, гранчари. Всички враждуват един с друг, страхуват се да се докоснат. Зидарите презират коминочистачите, коминочистачите, кожарите, кожарите, дарачите на мърши. Само дъхът на пари е осквернява на разстояние 24, 38, 46 и дори 64 крачки. Най-оскверняващо дишане имат дарачите на мърши. Брамини, будисти, християни, мохамедани. Безброй секти и религиозни дружества. 33 милиона богове. 6 милиона вдовици. Защо толкова много? Ах, ето, вдовиците в Индия нямат право да се омъжват втори път. Между тях 100 000 вдовици са по-млади от 10 години и 300 000 по-млади от 15 години. На вдовиците бръснат главите, счупват стъклените гривни на ръцете и краката им, роднините на мъжа им вземат скъпоценностите. Страшен е животът на полузатвора, полутраур. Много вдовици не могат да понесат това и свършват живота си с самоубийство. За нова Индия, за новите хора, за новите жени в книгите на Джейн не беше казано нищо. Тя получи страшна представа за тази страна, като за огромен, хаотично мърдащ човешки мравуняк. И сред 300 милиона черни, жълтеникави, кафени мравки се е загубил някъде нейният брат. Джейн дори потрепера и като захвърли книгите, извика по телефона до Талер. Глава 10 Римско. Бездомни бедняци. Ариел се задъхваше. Капките дъжд се смесваха с капките пот. Той чувствуваше, че няма повече сили да лети с товар на гърба. Трябва да отдъхне. В мрака на нощта под него се чернееше гора, край която се виждаше по-светло пространство, вероятно пясъци. Слязоха край един ручей до баня ново звезда дърво, въздушните корени на което, спускайки се по стъблото, образуваха в основата му тъмна мрежа от сплетени пръстени. Млади бамбукови фиданки окръжаваха дървото. Това беше скрито кътче, където можеха да отдъхнат, без да се страхуват, че ще ги види някой. Звезда Банян, фикус. Б. Пехре. Дишайки тежко, Ариел развърза кърпата. Шарат скочи от гърба му и веднага падна на земята пред Ариел, като се стараеше да прегърне краката му и отдаваше божествени почести на своя спасител. Ариел се усмихна тъжно, вдигна момчето и каза. Аз не съм бог, Шарат. Ние и двамата с тебе сме бедни сиромаси бегълци. Да легнем тука и да си починем. Отлетяхме далече. Шарат беше малко разочарован от обяснението на Ариел. Добре е да имаш за другар бог. Но той беше твърде изморен, за да мисли за всичко това. Завряха се в гъстите корени, без да мислят за опасните змии и насекомите. Ариел постави грижливо под главата на Шарат сгънатата кърпа и момчето веднага заспа дълбоко. Въпреки умората на Ариел не му се спеше. Той бе твърде развълнуван. Вятърът разгони облаците. На небето заблестяха едрите звезди. Луната залязваше зад тъмната гора. Последните леки бели облаци преминаваха пред диска на луната като нощни вълшебства. От някъде, може би от близката градина, се носеше непознат сладникаво дразнещ аромат на цветя. Той проникваше чак в неспокойното сърце на Ариел, будейки тревога при мисълта, че наблизо може да има хора. Нов порив на вятъра свлече от земята ивицата бяла мъгла. Ариел, за свое огорчение, видя, че съвсем не се намира в безлюдна местност. Зад пясъчната ивица като черна стомана блестеше река. Светлинните на привързаните в пристанището лодки се оглеждаха в нея, мъждукаха, а целият мрак сякаш сега се беше съсредоточил в гъстия листак на дърветата на отсрещния бряг. Луната се скри зад гората. И само някаква голяма звезда, може би планетата Юпитер, като нощен страж сред множеството подребни, обсипали небето звезди, наблюдаваше спящата земя. Тази тиха картина действуваше успокоително. Клепачите на Ариел почнаха да се затварят. Без да изпуска от ръката си топлата длан на Шарат, Ариел задряма, прислонен до змиевидните корени.
В полусън той си представяше нови страни, някакви неясни, непознати краища, където под чистите небесадните приличат на погледи от широко отворени очи, а нощите, на плахи сенки, треперещи под отпуснатите ресници, където змиите не хапят, а хората не се измъчват и не се убиват един друг. Или е чел някъде за това? В книгата на живота, а може би у някой бенгалски поет? Полусън. Нещо го бодна в очите. Ариел ги отвори и видя старо джамболяново дърво, листата на което бяха обвити с тънкия вуал на утринната мъгла и през тях просветваха червените лъчи на изгряващото слънце. Росата върху бамбуковите гъсталаци блестеше като злато. Някъде отляво долиташе песен. Ариел обърна глава. Между клоните се виждаше водоем с каменна стълба, заобиколен от кокосови палми. Във водоема един пълен човек извършваше утринно измиване. Запушил уши, той правеше определено число потапения. До него, вероятно някакъв брамин, който се страхува от осквернение дори в очистващата вода, избута с длани буклука от повърхността и после изведнъж се потопи. Третият не се решаваше дори да влезе във водоема, той се задоволи да намокри кърпичка и да изцеди водата върху главата си. Едни бавно слизаха по стъпалата, други, мърморейки утринната си молитва, се хвърляха във водоема от горното стъпало. Едни разтриваха на брега тялото си, други сменяха капалното си облекло с чисто, поправяха гънките, а някои беряха по ливадата цветя. В отдалечения край на водоема патици ловяха водни охлюви и чистеха перата си. Ариел мислеше, че е слязъл в джунглите, но се оказа, че навсякъде наоколо има хора. Бръмнаха пчели, чуха се птичи гласове. Откъм реката долитаха песни. Шарат продължаваше да спи. Ариел взе от локвата шепа глина и започна да маже лицето, шията, ръцете и краката си. Някъде, може би в храма, зазвъня гонг. Познатият звук събуди веднага Шарат. Той бързо седна, огледа се с неразбиращи очи, видя непознатата обстановка и усмихващия се младеж с шоколаден цвят. Шарат се изплаши и беше готов да заплаче. «Не се страхувай, Шарат, аз съм», каза ласкаво Ариел. Шарат падна пред него на земята. Вчера Ариел летеше, сега се превърна от бял в тъмнокож дравид. Само Бог е способен на това. «Стани, Шарат!» Гледай, аз се намазах с глина, за да не правя впечатление с белия цвят на кожата си. Помни, ние с тебе сме просяци, които ходят по пътищата и просят милостиня. Ходят. А защо не летят? Толкова е интересно да се лети. Защото, ако летя, ще ме хванат като птица и ще ме поставят в клетка. А ти ги превърни тях в птици или кучета, да-да. Извика Шарат. Ариел се засмя и махна с ръка. Да вървим, Шарат. Те излязоха от убежището си и бавно тръгнаха по пътя, изровен от нощния дъжд. Локвите блестяха на утринното слънце като злато. По край пътя се простираше бодлива ограда от сеора, а зад нея малък водоем, покрит с зелени водни растения. Черен брадат човек стоеше до пояс във водата и чистеше зъбите си с огризан край на клечка. Той погледна равнодушно Ариел и Шарат и продължи да се занимава с своя туалет. По пътя премина висок кабуливала, жител от далечните планини, с широко наметало. На гърба му се подмяташе торба, а в ръцете си държеше кошница с грозде, стафири и орехи. Той бързаше за селския пазар. Ариел и Шарат се отстраниха от пътя като пари, застанаха на колене и запяха. Кабуливала остави едната кошница на земята и хвърли към просяците един грозд. Ариел и Шарат се поклониха до земята. Когато той отмина, Шарат притича до грозда, грабна го настървено и го занесе на Ариел. Впрегнат в скърцащата лига, бавно премина бивол. На шията му седеше голо момче с бръсната глава и кичур коса на темето. Старецът, който лежеше в талигата, като видя просяците, хвърли на Шарат една оризова питка. «Сега ще се нахраним», каза Ариел. Като закусиха, те се помъкнаха по пътя. Отпред, в горичката от главови дървета, се виждаха покрити с чимове колиби. Стените им бяха измазани с глина. На ливадата пред селото шумеше вече пазарът. Продавачите на плодове, сирене, изстудена вода, гирлянди от цветя, риба, сушени билки канеха настойчиво минувачите, полуголи деца се тълпяха край продавачите на играчки, свирки от палмови листа, шарени бастунчета, дървени кречетела, стъклени куклички. Под байлово дърво седеше сух като скелет, с огромна челма индус и свиреше на пищялка, надувайки бузите си. От плоската му кошница, клатайки глави, се показваха змии. Тълпата заобикаляше на безопасно разстояние заклинателя на змиите.
Мършавичко момче обходи зрителите с дървена чашка и селените хвърляха дребни монети, не по-големи от една звезда. Рупиите се намираха само в джобовете на най-богатите селени. Звезда Анна, няколко стотинки. До него седеше друг заклинател на змии, дебел мъж с черна брада. Свирайки на дълъг, удебелен в края фагот, той така надуваше бузи, че те без малко щяха да се пръснат. Жените с цветни сари, фереджета, звънтящи гривни на ръцете и краката се тълпяха край продавачите на шалове и ярки тъкани. Добри господа, смилете се! Бог да ви помогне! Дайте ми шепа от нашето изобилие, молеше сляп просяк с дървена чашка в ръце. Превиваха се акробати, пееха просяци, свиреха флейти, гърмяха барабани, врещяха кози, ревяха магарета, крещяха деца. Чай чури, чай! Звезда, напевно канеше жените продавач на стъклени и медни гривни. Звезда хайде на гривните, хайде! Очите на Шарат пламнаха. Той теглеше за ръка Ариел към тълпата деца, които бяха наобиколили простите играчки. Шарат погледна с завист едно момиченце, което, забравило всичко на света, свиреше пронизително с току-що купената червена свирка. Ариел също беше увлечен от зрелището. След вцепеняващата тишина и еднообразния живот в Дандарат тази ослепителна светлина, разногласният шум, ярките, пъстри багри, откритите сари и яшмаци, знамената, листата на дърветата вливаха в него непозната възбуда, замайваха главата. Подобно на Шарат той беше опиянен от разкриващия се живот. Заглушавайки шума, откъм пътя изведнъж се чу рязък звук на автомобилна свирка. Като се промъкваше през тълпата, към пазара бавно приближаваше напръскана с калкула. В нея седяха няколко сахиби англичани в бели европейски костюми. Лари отрепна чувството за предпазливост. Той стисна здраво ръката на Шарат. Автомобилът спря. Двама сахиби с фотоапарати се врязаха в тълпата, която се раздели почтително пред тях и остави широк проход. Те идваха право към Ариел. Потеря? С ужас си помисли Ариел и помъкна Шарат към горичката. Но не беше така лесно да се промъкнат през гъстата тълпа, а сахибите бяха вече съвсем близко. Те се оглеждаха, сякаш търсеха някого. Ариел обхвана Шарат и излетя във въздуха. Взрив от адска машина не би хвърлил в по-голяма оплаха тълпата. Целият пазар сякаш се сля като едно същество, в един вик на очудване и ужас. Мнозина изпопадаха на земята, покривайки главите си с наметала и ръце. Заклинателят на змии изпусна свирката от ръцете си, тя падна в кошницата и змиите засъскаха и почнаха да се разпълзяват. Живите стълби на акробатите се разпаднаха като картонени къщички. Бръснарят остави клиента си и с ножицата и гребена скочи във водоема. Хората се притискаха и блъскаха един друг, преобръщаха кошници, палатки, завираха се под талигите. Мълчуганите пляскаха неистово с ръце и крещяха. Сахибите стояха с отворени уста и окаменели лица. Когато оплахата попремина, един от сахибите, мистър Линтън, каза на своя спътник. Сега, мистър, няма да отричате, че левитацията съществува. Наистина, Индия е страна на чудесата, отговори онзи, ако не станахме жертва на масова хипноза. Жалко само, че не успях да фотографирам полета. Но аз бях така слисен.